Слава Тебе, Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти за днешния ден. Благодарим Ти, Господи, за тая възможност да се събираме на това място, в което име Исусе. Молиме Те да ни благословиш, да ни приемеш, молиме Те да ни простиш каквото съгрешихме, волно и неволно, с думи, мисли и дела. Господи, помилвай ни, молиме Те, присъствай за това събрание, Ти стоиш на вратата и хлопаш, и който Ти отвори, казва, че ще влезеш, ще вечераш с Него и Той с Тебе, и ние искаме тази вечер да вечераме от Твоята духовна храна, да ни нахраниш, да ни напоиш с живата вода и да си отидем от тук укрепнали във вярата и доближили се по-близко и по-близко до Теб. Господи, белезите на последно време вече са на лице и ни очакваме Твоето завръщане. Затова ни помогни да изправим живота си и да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, за да не загубиме това, което Ти си ни подарил, спасение на душите. Господи, и това, което Ти си ни обещал, вечен живот, слава Тебе. Благодарим Те и молим Те, Господи, да пазиш това събрание. Молим Те, Господи, да намериш друга работа на магиосници, гадатели, врачки, атеисти, антихристи, които идват с намерени да пречат, да кълнат. Ние Те молим, Господи, да ги разкриеш, да ги парализираш, да ги изметеш и да ги премахнеш от тук. Нека на това място да се слави Твоето име. Господи, Ти знаеш, че това събрание е за нуждите на Божия народ и затова Те молим за всички нужди, които бъдат предложени на това събрание. Разгледай ги, Господи, и отговори според Твоята велика милост. Нека Твоето милосърдие да протече през телата ни и душите ни, през домовете ни и роднините ни, пред всички ония приятели и неприятели, които са предложили своите нужди на това място, за да бъдат благословени, помилвани, царени, спасени. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, помилвай ни, бъди с нас, бъди в нас. Изповядваме, че без Тебе нищо не можем да сторим и затова молим за Твоята благодат, Исусе, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за молитва и благодат за хваление. Слава да бъде на името Ти, поклон на Твоето свято име, свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Когато каза за магиосниците, един войник с автомат стреля. Ами ще пострадат, защото се разкриват, че вършат безобразие, заливат домове, заливат врати, какво търсят, какво искат, искат Божия гняв да пладне срещу тях и тогава се разберат. За съжаление, някои магиосници си въобразяват, че те служат на Бога. 299.
Христа. Толкова песен. Я знаем. Пепе, има една песен, дето не можах също да я пеем. Тя са 281. И ти ми каза да прочитам и по-мили път, ама... Ако може да изпеем. Аз да я прочита, ако ми разрешиш. Е, разбира се. 281. 29. Така. Войници Христ... Да, войници Христови, да. Войниците, как ми не е? Четиде? Войници Христови, избрани за борба. Кръстът на Исуса има силата. Царът Господ ваше, боящи над ви, Неговото знаме следете си ви. Пипи, войници Христови, избрани за борба. Кръстът на Исуса има силата. Като види кръста, бяга Сатана, ей напред войници към победата. Цели ад трепери от хвалебен глас. Братя си, хвалете нашия славен спас. Войници Христови, избрани за борба, кръстът на Исуса има силата. Църквата Христова все напред в тях. Пътя на светите ни вървим сега. Не сме разделени, едно тяло сме. Същата надежда всички имаме. Войници Христови, избрани за борба, кръстът на Исуса има силата. Еми, последния стих не е много верен. Това е желателно да го има. Това не е верен. Еми, ние сме, не сме разделени, а всъщност... Аз сме разделени. На практика сме разделени. Еми, жалко е, ама разделението не е от Бога. Знаеш как се моли Господ Исус Христос в Гецимания. Отче, желая да бъдат всички едно, както сме ние с Тебе. Но противника разделя, за да владее. Той затваря те. 435. Цената му спада съм сем, не е за мен, не е за мен. Друг един би се разтърся в света, тоз би се рима голяма цена. Той не се губи, но трае всегда. Той е за мен, той е за мен. Царският скиптър и царски венец не са за мен, не са за мен. Може и тях да отнеме крадец, не са за мен, не са за мен. Но има славен венец, купен с кръв, който на душа живеят в любов. Да се даде готов, той е за мен, той е за мен. Пътят широк, който ходи светът, не е за мен, не е за мен. Този е лошият гибелен път, не е за мен, не е за мен. Друг един път има на святоса, пътят на правда Бога Христа. Води към Бога и към небеса, той е за мен, той е за мен. Нещо, нямаме настроение за пеене, да преминем и към другата част, па Боби, пак да пееме, ако искате,
имаше едно предложение да пееме повечко. Може да пееме не само началото, може и после да пееме някакъв. Така че запазете си. Сестра Здравки е добре дошла. Тя не чува за мен. Стигнахме до 10-та глава. И видях друг силен ангел, който слизаше от небето, облечен в облак, на главата му имаше дъга, лицето му беше като слънцето и краката му като огнени стълбове, и държеше в ръката си разгърната книжка, и като положи десния си крак на морето, а левия на земята, извика с висок глас, както река е лъв, и когато извика, седемте гърма издадоха своите гласове. И след като седемте гърма издадоха своите гласове, аз щях да пиша, но чух глас от небето, който каза, запечати това, което изговориха седемте гърма, и не дай го писа. И ангелът, когато видях да стои на морето и на земята, издигна десницата си към небето и се закле в живеещия до вечни векове, който е създал небето и каквото има на него, земята и каквото има на нея, и морето и каквото има в него, че не ще има вече бавене, но че в дните на гласа на седмият ангел, когато се приготви да затърби, тогава ще се изпълни тайната на Бога, както Той е благовестил на своите слуги пророците. И гласът, който чух от небето, ми проговори пак, като каза, иди вземи разгърнатата книжка, която е в ръката на ангела, който стои на морето и на земята. И отидох при ангела и му казах да ми даде книжката. И каза ми, вземи да я изяш, и в корема ти ще бъде горчива, но в устата ти ще бъде сладка като мед. И тъй взех книжката от ръката на ангела и я изядох, и в устата ми беше сладка като мед, но като я изядох, коремът ми се вгорчи. Тогава ми се каза, трябва пак да проповядваш за много люди и народи, езици и царе. Мисля, че трябва да бъде на много люди, езици и царе. Там как? Пророкуваш трябва. Ти ще пророкуваш. Пророкуваш. Да, пророкуваш. Ами така, може да седнете. Имаме малко неправилна представа за ангела, за светиите, за нещата, които са на небето, и това е главно от филмите, които гледаме, и специално филма Исус. Вие знаете, че там на Преображение Господне го дават заедно с апостолите Петър, Яков и Йоан, че се е променил, но го дават във филма, че се е променил в една бела дреха така и се е променил. А евангелист Матей казва, и лицето му светна като слънцето. И лицето му светна като слънцето. А ние можем да си представим какво значи да погледнеш в слънцето. Не може да се гледа в слънцето. И на много места в Библията имаме такива случаи, където пророк Исаия, пророк Езекиил имат видение за Бога и те виждат, че гори огън. Също и апостол Иоанн вижда в първата глава Исус, че Той е, който е бил мъртъв и оживял, но той го вижда в такова състояние, че изпада. Оплашва се, но Господ му казва, и при всички случаи Бог говори на пророците, не бой се.
За съжаление, ние имаме такава една лоша представа и такава филма го дадаха, нали, една бела дрешка, нали, и стои така Исус, ама не е така. Защото ако го видиме, не знам дали ще може да устоим на мястото си, където сме. Сега ние ги четахме тия места от Езекиил и Исаия, където не само Бог, но архангелите и серафимите и херовимите са толкова величествени, че пророците падат и пророк Исаия казва: горко ми, защото съм човек с нечисти устни и сигурно ще умра. А и така в еврейския народ е имало такова убеждение, че който види Бога ще умре. Ние може да видим от Откровението, първата глава, да си припомним, ние ги говорихме тия неща, да видим какво вижда апостол Йоан. Аз, Йоан, ваш брат и съучастник на волите и в царството и в устояването, които са чрез Исуса Христа, бях на остров Патмос поради Божието Слово и свидетелство на Исуса Христа в Господния ден и бях в изстъплени чрез Духа и чух зад себе си силен глас, като от трава, който казваше: каквото виждаш, напиши в книга и прати до седемте църкви. Аз съм малко и умедно, няма. Така. И обърнах се да видя този, който ми говореше, като се обърнах, видях седем златни светилници и всред тях и всред светилниците един, като човешкия син облечен в дълга дреха и препасан около градите с златен пояс, а главата и косата му бяха бели като бяла вълна, като сняг, и очите му като огнен пламък, и нозете му приличаха на лъскава мед, като в пещ, пречистен, гласът му беше като глас на много води. Това е видението на апостол Йоан. За съжаление, някои хора не си дават сметка, когато говорят по тия въпроси и дори се присмиват и не си дават сметка какво може да им се случи. Аз на сън съм виждал ангел, понеже тук говорим за ангел, нали, първия началото ангела, който идва за да даде тая книжка на апостол Йоан, и ще ви кажа какво ми се случи. Аз бех надъхан така, нали, срещу православната църква, че са идолопоклонници там, нали, че иконите са идоли и така нататък. И отидахме с един брат от 50-та църква на едно богослужение, там разгледахме. Обиколихме, разгледахме картините, видяхме целия Александър Невски. И като слизахме по стълбите, като излезнахме, аз казах на себе си: празна работа. Празна работа. Понеже нищо не разбрах от това, което се, нали, пееше там на славянски език. Но не искам да ви кажа, че не се разбира. Сега разбирам, като влезна, разбирам какво се пее и какво се чете. През нощта сънувах, че точно на стълбите на Александър Невски, аз това ми се повтори, че излизам, нали, това, което направих, на сън ми се повтори, че аз съм там и излизам. И казвам в себе си: празна работа. И в този момент поглеждам нагоре. И като погледнах нагоре, над стълбите стоеше един ангел с разперени крила, може би от тук до стената, такива крила, грамаден, и в ръката си държеше двуостър меч. Този меч беше, може би, толкова голем и той гореше,
като оксиген. Нали сте виждали оксиген кога заварва? Гори. И с този меч застана над главата ми и каза: ти защо казваш, че богослужение и извършвано в Божието име е празна работа? Това беше съна. На другия ден трябваше да прекарам един електрокар в Красно село до 6 септември завода. Обаче този електрокар не беше зареден и там директорите наредиха, докараха една молотовка, един шофьор да ме закачи и да ме закара до завода. И като слизахме надолу до там, нали, от Красно село надолу има едно на надолнище, е стръмно, шофьора като подгони, може би караше 100 км и без да си дава сметка, че електрокар не може да върви 100 км. И аз започнах да подскачам от едното колело на другото и чаках всеки момент да загина. Добре, че хора видеха отпред там от този гараж на, на градския транспорт. Излизаха хора и се развикаха и той спре. И аз си отдъхнах и казах: ангела ме пощади. Обаче като стигнахме в завода, той спре и аз така гарирах до една стена. И в момента, когато слизам, за да откача, он е пак потегли това електрокара, се забива в стената с вилиците и аз си вие: Господи, само това извик. И Бог пак ме пощади. Защо казваш, че богослужение извършено Божието име е празна работа? Това съм видял на сън. Грамаден ангел, не знам кой какъв е, но ви казвам, че на всеко богослужение присъства ангел. Това съм го виждал пред Бачо Киро, виждал съм доктор Лонг, на други места, където се събират бама и трима в Исус Христовото име, там е Исус посред тях. Там е. И затова това бърборено, шуморане тук, не обръщане внимание, ние се държиме също като че сме на кафене. Все едно сме отишли някъде на кафене. Нема го това страхопочание, това е страх, това благоговение пред Бог. Това казвам за ангелите. Тай Боже всеки от вас да види ангел. Аз съм виждал и на Яве вече, когато бех отровен и мислих, че ще умра. И тогава Господ ми говори и каза: стани на молитва. Искам да си на молитва цяла нощ. И аз казах: Господи, сигурно искаш да си премина, да умра и утре като дойдат роднините ми да ме наверят на молитва, че съм умрял на молитва. Обаче като започнах да се моля, молех се известно време, половин час и колко, и почнах да се подпирам. Така се подпирам, моля се, почвам да се така. И изведнъж блесна от дясната ми страна една светлина, като слънцето, че ли ограта, и видях един ангел застанал на половин метър от мен, само че на така, дали той с лице към мен. Тялото му беше вертикално и краката така изправени, целият светеше в бяло, и от него усетих, че върху мен се вля сила. А от това видение аз разбрах, че ако така се подпирам, по-лесно ще се избора, отколкото ако тялото ми е вертикално, няма да се, ако е вертикално и колоната, няма да се избора и така застанах. И така застанах. Нали, ръцете му беха прибрани и главата така наклонена. Така се молеше ангела заедно с мен. Но тогава разбрах какво значат думите на Исус, т.е. думите за Исус, когато беше в Гецсиманската градина. И ангел от Господа го подкрепеше. Аз съм си мислил, че го е подкрепил с думи и му казал, нали,
Не бой се, ние, Бог е с тебе, аз съм с тебе или нещо друго. Сила излиза от ангел. Сила. Така говори и Данаил, когато дойде ангел Гавриил до него да му говори. И той падна пред него и каза: нямам душа, умирам, нямам сила. И само го докосна ангела и го изправи. Само го докосна. Ние обаче за тия неща не ги говориме, защото вярваме, че Божия Дух, Святия Дух е тук, Бог е тук, Бог е при нас, но трябва да знаем, че Бог има своя армия от безброй ангели, които изпълняват Неговите задачи. Четеме също за ангела, който дойде да съобщи на Корнили. Около 9 час на един ден видя ясно видение един ангел от Бога, който влезе при него и му рече: Корнили! А той, като се влязе до него оплашен, рече: какво има, Господи? И ангелът му каза: твоите молитви и твоите милостини възлязоха пред Бога за спомен. И така нататък. Така че не е нещо невъзможно за християните, за църквата, ангел да говори на някой Божий служител, както и тук говори на апостол Иоанн. Каква е тази книжка, която той държеше в ръцете си и я разгърна? И представете си този ангел какво представлява и колко е голям. Ако е на брега на морето, единия му крак е в морето, а другия е на земята. Какво представляват тия Божи служители? Руските космонавти изповядват, че са видяли 7 ангели, които са според техната представа са били високи около 6-7 метра. И те са им се усмихвали. Съобщили са веднага в центъра, обаче оттам са се изсмяли и са казали: ами кой ги е видял? Ами всички ги виждаме до един. А, добре, това е групова халюцинация. Обаче като пращат в тази станция МИР, още 3 съветски космонавти, между които и една жена, когато те пристигат, нали, се съединяват там, този ракетата с станцията, отново тия ангели се появяват и тия 3 и те ги виждат. И те ги виждат, но така твърдат, че ангелите са им се усмихвали. Гледахме едно предаване, че американските космонавти пък са видели нещо друго. Едни влечуги, които придружават някой или стоят далече от техните там ракети, но сменят посоката си и даже аз гледах на някакъв филм това нещо, че тия влечуги сменят бързо посоката си и формата си. Явно, че това са духовни същества. Но тук ние имаме информация за Божий ангел, който е изпратен да каже нещо на пророк Йоанн. И той му каза да запечати всичко това, което ще чуе и което ще чуе от тия 7 гърма, които ще изговорят със своите гласове, и да го запечати. И по-надолу ни съобщава, че му дава една книжка да я изеде, която ще бъде сладка в устата му, но в
време му ще бъде горчива. И казва да я запечати, и това е тайната, която е скрита от векове. И тази тайна ще бъде разкрита чрез благовестието, и тя е разкрита. Тази тайна е спасителният план на Бога. Но преди да се открие този, който ще дойде, има още нещо да се случи. Ще се яви един, който ще измами човечеството. Тази тайна също е голяма тайна за духа и за личността Антихрист. И в тая тайна много са се спъвали и много хора са объркали умовете си, защото са решили да открият тая тайна. Трябва да ви кажа, че много свети през всичките 2000 години са се опитвали да изчисляват числото 666, да изчисляват и до никъде не са стигнали. И всеки си има някакво тълкование, за съжаление и брат Тенчо Тодоров се опитва там, и той пише братска любов, събира разни числа, от тук число, от там число, обаче то не е така. Затова трябва много да внимаваме какво говориме, за да не попаднем под проклятие, защото ако проповядваме нещо по-друго от това, което приехме, ще попадне под проклятие, под анатема. Аз знам, че по наш адрес тук се говори, че ние проповядваме друго Евангелие. Но вие слушате дали проповядваме друго Евангелие. За съжаление, евреите също говореха за апостолите и специално за апостол Павел, че той проповядвал друго благовестие. И той каза, това друго благовестие е причина човеците да се спасяват. Това друго, дето ние го проповядваме, е това, което спасява човеците. Вие знаете, че един там оратор Тертил, когато го съдеха, каза, той Павел напълни вселената с назорейската ерес. Това е другото учение, така наречена назорейска ерес. Но тук аз искам да ви кажа за това, че много е опасно в тази тайна да се забъркате и вие, защото няма да ми се сърди сестрата, аз не я обвинявам за нищо, просто ми даде да прочета тук едно откровение. Едно откровение на Анжелика Зомбраро. От къде беше? От Еквадор, от Ел Кантон. Това момиче на 12 години е повярвало Бога, но от 15 години е решила, както тя самата си казва, да си поживее света. Аз се отвърнах от Бога и заживях ужасен лош живот. Но когато става на 18 години, Бог я завежда в ада, да види ада, след това в рая. Нали? А ние миналия път говорихме, винаги говорим, че не може да се разхождаме така ту в рая, ту в ада, насам натам. И какво вижда това момиче? Вижда в рая, Исус си показва една жена с дълги коси, която пеела и се радвала, и той казал, това е майка ми Мария, дето ме е родила, ама тя нищо не знае за какво става на земята. Тя нищо не знае какво става на земята. А след това я завежда нея, Анжелика, пред един екран и там се вижда всичко какво става на земята. Оттам я завежда, или обратно беше, първо я завежда в ада и там вижда много грешници. И един грешник, за който
Адвентната църква твърди, че това е личността Антихрист. Какво да правим, да го вярваме ли това нещо? Защото, нали, ми се обаждат сестри, брат Петре, абе ти, научи ли за свидетелството на Анжелика? Научи ли за свидетелството на Анжелика? Ами, не съм научил. И знаете ли кой е той Антихрист? Ами, Иван Павел II. И вие вярвате ли? Знаете ли, не го разпространявайте това нещо, ще попаднете под проклятие. Ще попаднете под проклятие. Какво казва Даниил за презряние? Какво казва? Помните ли си? Няма да уважи никакво божество. Никакво божество. Никакъв бог. Няма да уважи никакво божество и никакъв бог. За съжаление, но може да прочетеме едно писмо, което е не писмо, а едно обращение, за да видим какво говори Йоан Павел II. Сега тази жена, която самата си казва, че от 15 години или от 12 години е живяла такъв живот отвратителен, тя твърди, че Исус е казал, че Йоан Павел II имал любовница монахиня. И тя, нали, му е светила на Йоан Павел II, и това нещо се разнася по евангелските църкви. Това нещо се разнася. С каква цел? Да се оплюят католиците и да кажат, те са в ада. А ние, адвентистите, само ние ще се ширим в рая. Има и друга причина, за да се разпространява всичко това. Погледнете само защо, ако той беше наистина личността Антихрист, щеше ли Акджа да стреля по него? Щеше ли да го рани въобще? Щеше ли да го рани? Но считат някои хора, че атеистите специално, комунистите, че Йоан Павел II е виновен, за да се разруши Съветския съюз и социалистическата система. Абе, как може да го вярвате това? Един старец да разруши Съветския съюз. Как ще го разруши? С тия огромни въоръжения, ракети, катюши, танкове. Един дядо на 90 години съсипал Съветския съюз. Затова това е фабрикация, също като на оная, как се казваше, една Клавдия Василева. Сега е втора. Аз четах една друга Клавдия Василева, къде е водил Бога там, нали, Господ тук е водил, па пада, па после брая, па не знам какво. И аз се молих и казах, Господи, кому служи Клавдия Василевна? И чух глас на КГБ. Сега попитах, Господи, има ли нещо вярно в това свидетелство? И чух глас. Не приемай обвинение срещу епископ. Папата е епископ на Римската църква. Не приемай обвинение. Разбрахте ли ми какво ви говоря? Той ще си отговаря пред Бога, но той се е преминал. Вижте с какво се занимаваме и се чудиме защо работите ни не върват. Ами няма да върват. Ми няма да върват. И сега се занимаваме с тия. Мислите ли, че всичко, което излиза по медиите и по вестниците за Светия Синод е истина? Мислите ли го? Аз не го вярвам. Аз не го вярвам. Веднъж чух от брат Димитър на времето един евангелски християнин и казал, лъжите на вестниците са колкото траверсите на ЖП линиите.
А аз съм свидетел на такива лъжи. Аз прочетах във вестник Работническо дело по време на войната в Близкия изток, че египетските войски са свалили 100 самолета на Израел. И на друге се оказва, че 100 самолета са свалени 100 и неколко на араби. А пред цялата война, 6-дневната война, са свалени 6 самолета на евреите, между които една жена, летец. И при това тя била бременна. Това е истината. И Господ нареди така да отида в Египет, да се срещна на една маса, да седна с кореспондента на Работническо дело, който се казваше Калоянов. И запознахаме с него и казвам: абе ти защо лъжиш, че евреите са свалили още първия ден, на евреите са свалени 100 самолета? А той ми казва: на нас, журналистите, е разрешено да пишеме до 75% неистина. А викаме: как е изчислявате това? Еми, читателите да си изчисляват. До 75% неистина. Но между другото, във вестник Дума имаше едно съобщение, че средният техник от Кремиковци Петър Велев проповядва младежите да не ходят войници. Чули ли сте това от мен? Никога не е излезло от устата ми това. Освен това, никога не съм бил работник в Кремиковци. И едното е лъжа, и другото е лъжа. Е, как да им вярваш? И как ще им вярвате на тия хора? Не им вярвайте. Не им вярвайте. Сега аз вярвам на едно нещо, където те се подиграват сега с този заместник, как се казваше, Кирил. Митрополит Кирил. Че той ставал в 4 часа и се молил до 6 часа. И се смеят и се подиграват. И вие вярвате ли го това? Ами аз го вярвам. Ма така е, монасите стават в 4 часа и тая молитва се казва утре, не утре, полунощница. Полунощница, нощно време стават от 4 до 6 се молят. И той се е молил като монах и сигурно се е молил и е верно. А те с това се подиграват. Затова не им вярвайте, не дейте ги слуша, не се занимавайте с тях, не отивайте там да ставате съучастници, защото ще попадне под осъждение. Оставете ги да си се занимават, да си се избират какво ще правят, не ставайте съучастници. Не знаем истината. И такива, ако ви попаднат като на тая Анжелика ли, каква беше? Анжелика там е в печка. Не го разнасяйте, разнасяте друго учение, лъжа и клевета. Така ли е небето? Нищо не знае майката на Исус, пророците нищо не знаят, Анжелика всичко знае. Тя вижда на екрана и всичко знае. Ние четеме, че всички ще видят двамата пророци, които ще изобличат личността Антихрист. Ще ги видят цялата земя. И тогава, когато нямаше телевизия, хората се чуди. Как ще ги видят? Бе, те ще бъдат в Ерусалим. Как ще ги види целият свят? Сега ще ги видим ли? Ще ги видим. По телевизията ще ги покажат и целият свят ще ги види. Ще ги видим. И така Господ да ни помогне да разбереме каква е тази тайна, скривана от вековете. Каква е тая тайна? Тайната на изкуплението на човечеството. Това е тайната, която Господ е скривал. Но да разберем и тая тайна за Антихриста, който се преобразява на светъл ангел и във втората глава от Солунците апостол Павел ни предупреждава
да внимаваме, да внимаваме и да не определяме тоя за антихрист, оне за антихрист, защото това няма да стане и грабването няма да стане, докато не се яви презряният. А относно пришествието на нашия Господ Исус Христос и нашето събиране при Него, молим ви, братя, да не се разколебавате лесно, нито да се смущавате било от дух, било от слово или послание, уж от нас изпратено, като че ли вече е настанал денят на Господа. Никой да не ви измами по никой начин, защото това няма да бъде, докато първо не дойде отстъплението и не се яви човекът на греха, осъденият на погибел, който се противи и се превъзнася на всичко, което се нарича Бог или на което се отдава поклонение, за да седне като Бог в Божия храм и да представи себе си за Бог. Не помните ли, че още когато бях при вас, ви казах това? А сега знаете какво го възпира, за да не се яви несвоевременно. Защото тайната на беззаконието вече действа, но само докато не се премахне онзи, който сега я възпира. И тогава ще се открие беззаконникът, когато Господ Исус ще убие с духа на устата си и ще изтреби с блясъка на присъствието си този, чието идване се дължи на действието на Сатана, съпроводено от всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса и с цялата измама на неправдата пред онези, които загиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. Не приеха да обичат истината. И затова Бог праща заблуждение да действа между тях и да повярват на лъжата, за да бъдат осъдени всички, които не се покоряват в истината, а са обикнали неправдата. И така, тия откровения се харесват на хора, които не обичат истината. Тия откровения се харесват на ония, които не обичат истината. Те не искат да чуят истината. Те искат да се изпълнява това, което са заквасени с една мая на фарисейски квас, че само те са праведни и че само при тях е истината и така нататък, което е лъжа. Затова нека да се свестиме, да се опомниме и да внимаваме какво четем и как четем и да не го разпространяваме, когато не е вярно, когато не е истина. Или най-малко молете се или питайте другите, може ли това нещо да се разпространява. Не може Господ да говори, че Той е в ада и Он е в ада, Той може да говори, може да открие, за да се пази мено, не може да ни настройва срещу една или друга деноминация, срещу една църква или срещу друга църква. Наистина, писано и в Стария Завет, има случай, когато славата преминава и хавот. Така премина славата и между при седемте църкви в Асия или в днешна Турция. Славата е преминала. Виждаме, че нищо там не е останало. Останали са само спомени, камъни и така нататък. Защо? Ами защото не се вслушаха в съветите на Святия Дух, които беха отправени до седемте църкви. Затова и ние да внимаваме как стоим, какво правим, какво четем. Четете и понеже напоследък се наводни много с най-различна литература, напълниха се, нали, къщите на хората, ние бехме жадни и гладни за
такава литература, да чуем нещо отвънка. И нали, аз съм преписвал на ръка или на циклостил, сме вадили брошурки, които са дошли за някои евангелизатори, така нататък, за Оцман ли, за не знам кой, за доктор Чо. И сега е свободно. И народа почна да чете тия книги, тая литература, но в тая литература, както каза един път, брат Димитър, трябва да, какво да прави? Да пресяваме и да прецеждаме. Какво трябва да се приеме и какво трябва да се отвърне. Защото там има и човешки работи. И какво се получи, като четеме тая много литература и тия много откровения? Словото остана на масата и фана прах. А къде е силата? Къде е силата? Къде е живота? Къде е духа? Думите, които ви говоря, имат дух и живот. Тия думи на тия откровения няма никакъв живот. Те може да ни насърчат, ама трябва да ги прецеждам. Не приемайте никакво обвинение против един или друг човек, защото аз ви казвам, че тия човек са минали през изпитания, които и да са там владици или какви ще са, пастири и така нататък. Угънали се, ами ние не знаем, ако ние бехме на техното место, дали нямаше да се угънем. Дали нямаше да се съвлазним. Аз благодаря на Бога, че преди да ме изпитат и преди да ми предложат, нали, да ме съблазнат, аз бех обиколил вече половината Европа, бех в Съветския съюз два пъти, в Чехия два пъти, в Швеция един път, Германия три пъти, ходих до Чили, във Франция бех и когато ми предложиха да отида в Англия, за мен това не беше изкушение. Но за тях е било. За мен не беше изкушение да идя в Англия. Какво ще правя в Англия? Да уча език, нали, и после да стана пастир, да ме ръкоположат или да стана владик. Така, такова беше предложение. Дори понеже не си женен, може да те направи митрополит. Естествено, първо трябва да мина през разните степени, там, архимандрит и така. Но това за мен не беше съблазн. И затова аз им казах, не, няма да стана. Освен това, аз си помислих, той е подпис, ще ми осигури квартира в Ада. Откъде дойде тая мисъл? От Святия Дух. И тия, които се разписали, и тия, които са го направили, да спреме да се занимаваме с тая работа. Въртиме се в един омагьосан кръг. Библията стои на масата, не я четеме и нямаме благодат. Еми няма да имаме благодат. Еми нямаме сила. Еми няма да имаме сила. Няма да има сила. Силата е в това Слово Божие. Когато го четеме, когато живее в нас, когато го прилагаме на практика. В него има сила. Другите неща няма сила и няма и да има. Човешките поучения. Затова, четете и тия неща. Сега има дискове, интернет. Тук еди кой се е бил голем евангелист. Там се е бил еди кой си. Не дайте да си издигате идоли и да мислите, че те ще ви помогнат, ако Господ не ви помогне. Няма как да стане. Помощта е от Господ. Помощта е от Господ. Верно е, Господ разпределя дарбите. Господ дава спасението. Всичко е дар от Бога. И сега някой споръчва с мене. Да, ама, нали, това трябва да бъде, онова трябва да бъде. Колко пъти сме говорили тук, че не можеш да направиш абсолютно нищо за твоето спасение. Ама нищо! Иска се от теб да го повярваш, че Исус Христос е умрал на Голгота на кръста за твоите грехове и като го повярваш, получаваш даром спасение на душата. Даром! Даром! Да, ама там пишело на едно место, изработвайте спасението си. Обаче в други преводи е пазете да не загубите спасението си. Има ли разлика? Изработвайте и пазете. Как да го изработвате? Ами да не го загубим. Може и да го загубим. Ми може, апостол Петър казва, че уния, които са вкусили
нали, от спасението и се върнат назад, на кого приличат? На кучето, което се върнало на бълвоча и свинята, окъпаната свиня в локвата кал. Може ли да загубим спасение? Може. Може ли да загубим дарби? Може. Ама не може да ги изработим. Ние не може да се изработим спасение. Защото в някои преводи е писано така, изработвайте спасение. Как ще го изработим? По какъв начин? Ако дарбите се изработват, те не са дарби. Те са заплати. Ние си изработихме спасението и получихме заплата в резултат на изработването. И тук е големата грешка на някои, особено нали, на тия харизматичните християни, които казват, ще постат 20 дена и Бог ще ми даде такава дарба. Няма да ти даде. И 40 дена да постиш, пак няма да ти. Защо? Ами защото не зависи от твоята воля. Това зависи от волята на Бог. Това зависи от волята на Святия Дух. И то е записано един път и запомнете го. Бог разпределя дарбите както на Духа е угодно. И ние сме свидетели и няма защо да ги криеме тия работи. Трябва да се говорят действително както са. На времето втора 50 на църква, цялата църква се пости, верижен пости, се молят Бог да даде дарба на изцеление на брат Тодор Енчев. И месеци наред се молят. И тогава Святия Дух ми говори на сън и ми казва, иди им кажи, че такава дарба няма да им дам. Няма да му дам такава дарба. Ако искат 50-ните християни да оздравяват, да изповядват греховете си един на друг, да се молят един за друг и ще оздравяват. И аз отивам, дигам ръка, дават ми дума и брат Тодор Енчев казва. Брат Петре, това, което ние правим, не е грях. Но и продължавайте. Щом не е грях? Продължавайте. Ама какво става? Разболя се жена. Цялата църква после молитва. Цяла България се молят. Отиди си. Ожени се втори път, разболя се и втората му съпруга. Цялата църква се моли после молитва. И тя си отиде. Защо? Защото не искате да повярвате, че ако си изповядате греховете един на друг и се молите един за друг, всички там до един, почти до един, твърдат, че са кръстени със Святия Дух. Какво означава това? Ами Святия Дух е във вас. Какво се чудите? Като се молите един за друг, Бог ще ви изцерява и Святия Дух ще ви изцерява. Защо трябва да дойде от Америка някой, за да се помоли за тебе, за да изцери Господ? Бог ще ви изцерява. Но вие не искате да изпълните Словото. Защото това, което е казано, нали, както за мен и някои говорят там от Баптистката църква, беха казали и пострадаха. Петър Веле го води някакъв дух, ама не се знае източника и след няколко дни катастрофа и цял живот се мъча. Как да проверим източника? Как да го проверим? Ами когато Святия Дух говори нещо, той говори това Слово Божие. Той говори това, което Исус е казал. И ще дойде Святия Дух и ще ви припомни всичко, що съм ви говорил. Това говори Святия Дух. Не говори Святия Дух за тоя и за оня, къде и какво и що е. А има ли цитат от Словото Божие? Апостол Яков казва, болните какво трябва да правят? Да се молят. Зле ли страдат? Какво трябва да направят? Да повикат църковните презвитери да ги помажат с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца. И ако е сторил грехове, ще му се простят. Това е обещание от Бога, от Святия Дух, че така ще стане. И тъй изповядвайте един други му греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Това е толкова е, лесно и просто. Не, ние ще постиме 20 дена и Бог ще ни цари. Ви няма да ви цари. Защото вие нареждате на Бога какво да прави Бог. А Той го е казал какво да прави. И ние трябва да го правим. И ние трябва да го правим. И сега,
Тая тайна, открывана от вековете, ще се разкрие първо в лицето на Антихриста, който ще се представи за Христос. И много хора ще му повярват. Той е дух на Антихриста, действа в църквите, сега действа, действал е. Да не говорим колко народ е загинал и през средновековието, инквизиция и не знам какво, и в Съветския съюз, 60 и 2000, хиляди храмове са разрушени. Какво е това? Това духа на Христос ли? Колко са избити, пратени по концлагери? И тук в България не се знае колко са избити. Сега се говори 600, а не са 200, са, не знам колко, но се знае, католиците си ги знаят там, 4-5 Евгений Босилков и още 4-5 негови, нали, братя, свещеници са ликвидирани. Евангелските по затворите и така нататък. Сега, не сме дошли ние да съдиме комунизма, но това е духа на Антихриста. Какво може да се чудиме? Ще дойде в името на доброто, ще говори като агне. Това е духа на Антихриста. И ще дойде един такъв, който ще обедини цялата планета и всичко това натам върви. Европейски, Съединени щати, ще има Африкански Съединени щати и накрая ще бъде въздигнат той, защото това, което става сега по света, ту в Мали, ту на друго место, ту на трето место, ще дойде един, който ще предложи. Какво ще предложи? Да се обединят всички религии, да живеят в мир и в толерантност. И сега се заговори за толерантност. Толерантност с антихристите. Толерантност с крадците. Толерантност с убийците. Ви, каква толерантност? Толерантност накрая с Сатана. Не може толерантност. Не може да бъдем толерантни към греха. Не може, защото ако сме толерантни, какво става? Заразяваме се и ние. И сега за това, за не ни разбират. Колко пъти говорим едно и също и пак питат. И пак противоречат и пак казват, ама не, ние трябва да направим нещо, ние трябва да посетим някой болен, ние трябва това да направим, от два да направим. Направете го, след като получите увереност, че са ви простени греховете и сте новородени. Ама след това, какво да правим? Колко пъти го говорим това? Дарбите, защо са дарби? Могат ли да се спечелят, да се купят, да се заработят? Не могат. Те са дарби. То е подарък. Идва някой дома и ми подарява нещо, една писалка. Ей, аз не съм я заработил, тя ми е подарък. Така и с дарбите. Не могат да се заработят. Но ние трябва да ги пазим. Извинявам се, че така говоря, но върва по улицата, по Стамбулиски и гледам един евангелски пастир от едната страна на улицата до другата. От едната до другата. Пиян залян. Е, какво трябва да правим, ако сме царе и свещеници? Може ли да одим и пияни по улица? Двама свещеници, пияни, аз съм ги видел. Сега да извиняват, сега те ще ми чуят свещеници. Напил се там и на това, на спирката ми казва: о, брат Петре, аз признавам само Русия, православието и славяните. Всичко друго да изчезва. И само Русия слава другите, добро. Защо го го? Що се е напил? Ама трябва да се кажат тия неща. И сега тия човеци, какво ще се случи с тях? Какъв пример даваме ние? Какъв пример даваме? Хората ни гледат, той е християнин, той е, може ли? Има неща, които ние не може да ги правим. Тук, когато взяваме Господна, какво казва брат Димитър? Това не може да прави християн. Не може да ходиме на врачка.
Не може да играеме карти. Не може да гледаме на карти. Не може да ходиме пияни по улица. Не може. Защо? Защото сме царе и свещеници на Бога и Отца. Давате ли си сметка? Ние сме царе и свещеници. Вие ми дали сте пияни царе? Аз не съм видял пиян цар, ама може да се е напил някой цар некъде под масата, без да са го видели. Еми той ще се изложи пред целия народ. Ама така ни гледат, ангелите ни гледат. Не може да вършим беззаконие, не може да отидем да лъжи свидетелстваме в съда. Може би тая сестра ми се разсърди, нали че го казвам като пример, ама аз не я казвам коя и каква е. Но жената се, нали, пострада и се чуди защо. Ами за това, друга една сестра, адвентистка, пази събота. Пази събота, болна, не може да ходи. Това, лъже свидетел, и да, лъже свидетелствало съм там да защита една моя родина. Ами не може да лъже свидетелства християни. Не може царя да излезне пред съда и да лъже. Е, може да има царе, които лъжат, ама те си отговарят. Има неща, които ние не може да правим, Христа. Това трябва да се трудиме. В това трябва да се трудиме. Да опазиме това спасение, това чудно спасение. Той е бисер, който пяхме тук в песента. Той е бисер да го запазим. Защото когато повярвахме все, що имахме, раздадахме го, нали, само и само да спечелиме бисера, само и само да вземем това съкровище, наречено Небесното царство. Но като повярвахме, лека по лека почнахме тия другите неща отново да си ги прибавяме и накрая ще се окаже, че бисера го няма. Защото сме го продали, защото сме отстъпили. Винаги има възможност да отстъпиме. Така Господ е наредил. Дал ни е свободна воля. И затова в писанието говори, че има отстъпления. И апостол Павел, докато не дойде отстъпление, не сме застраховани, защото има пък такива, които проповядват спасени, си един път завинаги си спасен край. Обаче Исус казва, който стои до край, спасен ще бъде. А тия, които отстъпат, казва апостол Павел там до евреите, или се дръпат назад, дръпат се за погибел. А апостол Петър, нали, казва, дръпат се назад, като окъпаната свиня се връща в калта и кучето на бълвоча. Това се случва. Това трябва ние да правим. И да пазиме това спасение, което Господ ни е дал. И тези дарби, които, и тези служения, които ни е дал, за да не отпадне. Наистина, това е тайната, за която ангела каза на апостол Йоан да я изеде. А на Данаил каза да я запечати. Тая тайна, която ще бъде за края, за това, което има да стане накрая. Но тази тайна на нас не е открита в Новия Завет и ние можем да научиме какво става, как ще стане, какво ще бъде. Но за числа, за дни, за години не се занимавайте. С това нещо не се занимавайте. Казано ни един път завинаги, Исус го е казал на апостолите, не е дадено вам да знаете времената, годините, дните, които Бог е положил в своя власт. В своя власт. Не ни е дадено. Не ни е дадено. Ни часа, ни дена. Но сега пишат там някои хора книги и казват, понеже Исус казва, нито на сина е дадено да знае часа, кога ще дойде и деня. Така е, брат Петре, обаче Исус, като е бил на земята, не е знал. Обаче, като отишъл на небето, Бог Отец му е казал деня и часа и той сега може да ми го каже на мене, този ден и час. Нема да ти го каже. Нема да стане. Ще бъде лъжа. Исус нема да ти го каже. И затова
Тая тайна, която се открива чрез Словото Божие, ще се открие на всички ония, които повярват. Ние се спасяваме чрез вяра. Чрез вяра. Нищо не може да направим за нашето спасение. И тук не може да се разбере, не може да ни разберат и казват, да, да, ми да легнем и да лежим сега, както брат да каза миналата събота, Иван Вазов казал, какво беше там, хубава си. Да, сега легнал и пак да викаме, или пак аз съм слушал като нали, по-рано имаше такива призиви, да се трудим, да работим, цитират пак Вазов, да се трудим, казал Вазов и легнал по сянката. Разбира се, че трябва да се трудим. Ама какво да се трудим? За да се спасиме ли? Ами ако може с труд да се спасиме, няма нужда от спасител. Ще се трудим и ще се спасиме. То тогава няма да има нужда от спасител. Ще се трудиме като вече синове и дъщери на това семейство. Както във всеко семейство идва време, когато дъщерята, сина трябва да отидат на работа, да помагат, да се трудят. Ще се трудиме, но това не ни спасява. Спасява ни Исус. Защото иначе много хитро се отклоняваме, забравя се името Исус. И ние си мислиме, това направих, това направих, посетих болни, посетих затворите, направих това и сега Исус ми е задължен. Не ни е задължен, но това трябва да го правим не като задължение, а от любов, от милост. Това трябва да бъде тук в сърцата ни. Като видим един човек, че го боли, да тичаме и да го превържем. Като видим, че някой е паднал там, да го дигнем. Като видим, че някой е катастрофирал, да спрем, да отидем да му помогнем. Обаче, така пърчат колите, никой не спира. Никой не спира, има си кат. Има си кат, има си бърза помощ, има си не знам какво си и така нататък. Но това трябва да стане от тук, от сърцето да излезе. Да излиза от сърцето. А кога ще стане? Когато Господ напише закона си на сърцата ни и вложи в сърцата ни Неговата любов. Той да я вложи. Защото ако се опитваме ние да имаме тая божествена любов, няма да стане. Защо? Защото човешкото естество е изпортено. То не може да обича както Бог обича. Но ако Бог ти даде тая любов в сърцето, имаше в Кладница един отселник, монах, който е бил бивш партизанин, дядо Спиридон. Като идва 9 септември, той се разочаровал от това, което вижда, нали, защото започват и те да трепат. Това село има 20 души за трепане, оно има 10 души за трепане. Той отишъл да помага на гърците там, в възстанието на гърците там, обаче и там се разочарова. И се върнал, отишъл в Рилския манастир, поседял малко и казал, аз ще ставам учелник като Свети Иван Рилски, отишъл в планината до една поточе, направил се една колива и започнал да яде корени, трева, тогава още имало плодове. Но една сутрин се събужда, много ожаднял, но поточето го няма, пресъхнал. Пресъхнало! И той почва да се моли, много го мъчи жаждата, а и нема сили, не може да ходи. Господи, защо нареди да пресъхне водата? Къде е водата? И чува Божия глас. Ти я продаде. Спомни си, той е бил от русинските села там, баща му правил вино. Спомни си какво правеше с баща ти. От чешмата
в бъчвата, продаваш вода на хора. Съжалявам, Господи, прости ми! Господи, ще обичам всички човеци! И се отказва там от челничеството, идва в тук на Трударци, какво беше, Кланица, един манастир. Искам, вика, да обичам всички човеци. Обаче дойдоха един кръци, украдал, как да ги обичам, Господи? А сега кажи ми как да ги обичам. Хората го подиграват, как да ги обичам? Не мога! Един ден казва Коленичех и викам, Господи, не мога да обичам като Теб. Ти ми заповядваш да обичам, ама то със заповед не става. Дай ми Твоята любов и злея в сърцето ми. И нещата се промениха. Нещо стана със мен. И да ме украдат, и да идва, ето сега, вие сте дошли тук евангелисти. Настройваха ме, аз бех настроен срещу тия евангелисти. Те са еретици, те са таки. Обичам ви, готов е да ни прегърне. Обаче искам да ви предупреда, че вие ще ядете бой от Господ. Защо викам да ядеме бой от Господ? Ами защото тия песни, които вие хубави песни ги пеете, целият български народ трябва да ги пее. А вие сте се скрили там, заключили сте се, капсулирали сте се там в тия секти и си пеете песните, а народа не знае тия песни. А народа пее какви ни боклуци там. Разбрахте ли какво направил дядо Спиридон? Ако не ми дадеш тая любов, не мога да обичам като теб. Защо? Защото любовта е дарба, брат и сестри. Любовта е дарба, както и вярата е дарба. На сила ще вярваш! Не става. Не става на сила. Тя трябва да дойде отгоре. Вярата е дарба. Любовта е дарба. Любовта е дарба. И дай Боже Господ да ни излее Неговата любов в сърцата ни, за да се научим да обичаме всички човеци. Нали, Бог мене ме е учил да обичам всички човеци. Аз съм мразил германците, аз си признавам пред вас, че тия филми така беха ми натъпкали главата като ученик. Фрицовете с това изпотрепали много народ, трепат деца, изнасилват жени и така нататък. Обаче Бог ме прати в Германия. Минаваме границата, същите на границата, фрицове с такива шапки извити, с автоматите и офицера ми взима, проверява ми там документите и им нещо говори на техния език, ама като говори се кара. И аз питам бай Васил, бай Василе, бе тоа какво се кара, какво иска се? Абе, пожелават и приятно прекарване в Германия. А, така ли? Така ли ми? Ето първото нещо, което се разчупи. Отиваме на квартира, влизаме там на квартирата, дават ми стаята, вътре в стаята две ръце за молитва. Попадам на вярващи хора. Заговорихме с хазайте, две жени, майка и дъщеря, вдовици, и казвам, абе, кажете ми искрено, обичате ли Хитлер? Как ще го обичаме, то убиец, бе? Той прати, мъжете ни отидаха на фронта и ги избиха, вика. Как да го обичам? Не е така, както сме надъхвани ние тия човеци като човеци. Хора като хора. Айде, после намразиха рабите. Намразиха рабите от войната, 6-дневната война. И Бог ме прати при арабите. И аз ги питам, абе, ей, защо мразите евреите? Кой ги мрази, бе? Кой мрази евреите? Това не е верно, бе. Какво ми правят евреите, бе? Какво са ми на мене виновни евреите и какво са ми направи да ги мразя? Какво? Ама защо арабите се надъхани? Не е верно, бе. Народа не ги мрази, бе. Уния там оправи, те се занимават, те ги мразят. Нарочно тия, дето искат да унищожат Израел, да им вземат парите, да ги ограбят, нали? Те ги мразят. И се оказва, че те са човеци като нас. Ние тук се молихме за един египтянин, помните ли, на
вторник ли беше? Как се казваш? Хосан. Молихме се да остави цигарите. Оставя ли цигари пе пуша? Ами една седмица не е пушал, след това пуша по една-две. По една? Две? Ама не може една-две, дявола си стои на една. Знаете, тая приказка, че дяволът дошъл на гости на един християн и кой искаш тук, бе? Ви тук да забие един пирог. И аре забие един пирог. Айде махай си сега. Е, аз си паза пирона, вика. Нема ли. Бе така е сигарата. Аз си паза пирона. И се оказа, че не е така. Не е така. Бог не иска да мрази никого. Обаче, ако Той ни излее Неговата любов в сърцата ни, ако Той не ни промени, не става. Не става по заповед. Обичай ближния както себе си. Такава е заповедта, нали? Такава е заповедта. В тия един разказ има там за един проспериращ християнин. Станал, вие може би го прочетахте вече в тия малките разказчета. Отишъл на едно събрание и казал, искам да свидетелствам, брати и сестри. Аз прочетах в Евангелието думите, които Господ Исус Христос каза на онзи младеж. Иди, продай все, що имаш и дойди да ме следваш. И като чух тия думи, отидах в една църква и минава дискуса, обаче бях много беден. Имах, вика, само един долар. И Господи, аз нямам нищо. Какво ще ям? Аз имам само един долар. Но понеже ти в тая проповед каза да дадем всичко, що имаме, давам го този долар. Да нямам нищо. И дадах долара, вика. И ето станах милионер. Бог ме благослови и станах милионер. Обаче една женица станала. Сега като си милионер, може ли пак всичко да дадеш за Божието дело? И той си седнал. Защо? Защото ако каже може, Бог ще го прибере. Ще му прибере милион. Нали? Затова, когато е маленко нещо да дадем, готови сме, даваме го, нали? Даваме. Ама когато трябва да е малко повече. Ама кога ще дадем? Когато влезне Божието любов в сърцата ни. Четехме там по вестниците, някакъв милионер е раздал всичките си милиони и отишъл там на някакво островче или къде и казва си, аз съм най-щастливия човек на планета. А по-рано постоянно имах проблеми. И така, който няма мъдрост да проси, Бог дава без да укорява. Който няма любов да проси, Бог дава без да укорява. Който няма вяра да проси, придай ни вяра, Господи, Бог дава без да укорява. Но запомнете го, запомнете го. Бог иска само да каже, благодари ме ти, Господи, че умря на кръста за мене. Благодари ме ти. Благодари ме ти за любовта, за дарбите, за служенията. Благодари ме ти за църквата. Благодари ме ти за всичко. Благодари ме ти. Това иска. Да го приемеме и да благодарим. Казвам го това, защото постоянно ми въртите по телефона, а по часове ми въртите на този телефон. И се обаждате нещо да ме питате и след това почвате да ме получавате. Ама това не е така, ама ние трябва да посетим болни, ама ние трябва това, ама ние онова, ама ние това. Моля ви се, ако искате ми слушайте, ако ми питате, и сега не се очудвайте, искам и това да ви кажа, че телефоните ми се подслушват. Не е тайна това. Те официално говорят, че телефоните се подслушват. Един час говорихме, цел час по домашния телефон с Лазар. И аз му казвам, в НДК има конференция, айде да отидем на конференция. Той вика, абе ние си направихме конференция тук с тебе. И продължаваме да говорим. И по едно време ни прекъснаха и чувам на руски език. Канчайте на конец. И му казвам, Лазаре, руснаци ни послушат.
Сега, онзи ден сестра Марта ми се обади, тя може да се разсърди. Ама, говори, нали, това трябва така, по това защо е така, па не знам за какво си. Уж да ме пита нещо, а пък какво излезе. И накрая, верно ли, че той брат и онен брат били информатори, викам, не се занимавай с тази работа, бе, не се занимавай. Спрете с тия работи. Той дявол точно това иска. Ние да не говорим за Бога, да не говорим словото това, само с това да се занимава. И в това време цък прекъснаха ни. Телефонът си е включен. Прекъснаха ни. Обажда ми се по-джинесева друга сестра и каза, брат Петре, върта ти на домашния телефон, вдига слушалката, а не ми отговаряш. А викам, изобщо не е звънял. Аз съм тук до телефона и до компютър. Изобщо не е звънял. Друг някой вдига телефона и слуша да видим какво си говорим. И затова не е необходимо половин час да ми говорите, защото после може да си надолечете някаква беля. Колко пъти го казвам? Разговор, който не е за по телефона, не трябва да бъде по телефона говорено, а по телефона най-много, максимум 5 минути. 5 минути да питаш нещо, как си, какво става, имаш някаква информация, казваш и продължава. Нямам такова желание, нали, ако искам проповеди, отивам на църква и слушам проповеди. Но вие, особено сестрите, искате да ви проповядвате, или както казва там един брат, брат Петър, тия сестри, защото те искат да ти докажат, че всичко това, което ти го знаеш, те го знаят, а и знаят малко повече от тебе и да ти докажат, че знаят повече от тебе. И затова ти проповядват. Разбира се, тия, които питат, с удоволствие, но питат от Словото Божие, с удоволствие, доколкото мога, ще им отговоря. Затова ви моля в тия разговори, бъдете кратки, бъдете по-кратки, защото от това нещо се и натоварваме и знаете какво се получава. И така, ние ще продължаваме да говорим за тая тайна, на благовестието, което се открива в последно време, както за Антихриста, така и за спасението, така и за другите неща, които трябва да станат, докато дойде Господ Исус Христос. Но до тогава да опазим вярата, да опазим любовта, защото пише, че ще охладне. Го казва Петър Велик. Поради увеличение на беззаконието, любовта, о, мнозинството ще охладне. Поради увеличение на... И затова да пазиме тия неща. Да пазиме, за да имаме това наследство. А тук няма да... Или па да ги прочетеме, те са само няколко бележки. Трябва да после да не го тормози. Моля Господ Исус Христос да покаже милост към моя дом и да смъмри духът на поглъщателя у дома и да го изгони от къщи. Амин. Брата и сестри, да се помолим за скорошното изцеление на сестра Бойка, малката Бойка, нещо, какво бъбреците ли, знае ли нека нещо? Да, да. Ама за бъбреците? Бъбреците. За бъбреците. Ема, най-после се съгласи. Доста време така, абе, иди на лекар, бе, иди там ще ти прелеят, или козо ще те подсилат, иди да се открие каква е причината. Антон Ръсовски, болен от рак. Милост Господи за Антон. Господ да покаже милост за този човек. Моля те, Господи, за съвършено и царе на моята сестра Даниела и спасение на целия дом.
Брати и сестри, помолете се за снаха ми Антоанета. Казват, че е православна християна, а пуши цигари и пие. Моля Бог да я освободи от тези пороци. Подкрепете ме в молитва, Бог да ви благослови. Ще те подкрепиме, сестро, ама твоята снаха Антоанета трябва да поиска, защото Бог е дал свободна воля. Твоя ли е снахата? Не. Не. Не, казваме, че е точно така. Това е положението. Ако поиска тя, защото Бог е дал свободна воля, той не се е насилва. А нищо, че е казала, че е православна християнка. То това може всеки да го каже. Ако искаш, моя съпруг. Редно е, наистина. Моля. Моя съпруг, като искаш да се обжени за нея, казвам, тя не е вярваща, като сме и в библиста, той казвам, тя е православна. Но пуши, аз почна да се моля, да се мая, той почна да се моля да ни пуши, тя забременя и спря да пуши, обаче дебето ми сега, като роди, пак ги почна. Е, да, ама като се роди бебето, тя като го кърми... Не го кърми. Кърми и почни пара. За по-сигурно. Ами, сестро, точно това говорим, че ние казваме християни сме, православни, най-прави, новородени, кръстени, Святия Дух и не знам какво си. Обаче поведението ни какво е? Ни казвал съм го, да извиняват, нали, не казвам всички, са такива, всички са такива. Но отиваме с брат Димчо в Черепишкия манастир. На вратата е написано с големи букви. В района на манастира не се пуши. И двама свещеници стоят там, на вратата, с цигари в устата. Еми, а? Е това, му викам, Димчо, гледай сега. Чети там, тук в района, не се, а те пуши. Един свещеник на стълбите на Александър Невски, излиза от църква и запалил цигара. Един дядо вика, извинявайте, вие свещеник ли сте? Да, аз съм православен свещеник. И така ли светите на народа с цигарата в устата? И той угаси цигарата. Еми, царе и свещеници, как трябва да се дърат царите? Как трябва да се дърат свещеници? Еми, всички ние трябва да внимаваме. Как се държиме в това? Трамвая, в автобуса, в метрото. Първи да бихме, да бутнеме хората и ние да се качим. И така ли ще направи един цар? Нали, ще разбута хора, чакай, че аз съм цар, да влеза първо. Или свещеник. Така трябва да се държиме. Брата и сестри, помолете се за мен. От 10 месеца съм с голямо страдание. Болки в ръцете и краката. Вярвам, че Бог може да ме изцери. Не искам да давам Божи пари за лекари. А и те казват, че е неизлечимо ревматологичния артрит. Но аз вярвам, че Бог може да ме изцери. Слава на Бога! Бог да те благослови, наистина Бог може! Така че, сестро, за снахати ние се молим, обаче пак ти казвам, ако тя не иска, няма да стане. Значи човек трябва да поиска. А и не само да поиска, и да направи малко усилие. И Бог ще му помогне. Иначе се получава чародейство. Нали? Упорито постиме, молиме си този човек да направи това и това. И той го направи, ама Бог не иска така. Това са... Искаме да бъде нашата воля. Моля те, Господи, доведи моя брат Георги спасително до спасително покояние. В името на Исус. Амин. Обаче пак трябва да ви кажа, спасителното покояние как става? Ели? Доброволна изповед и покаяни или шамарите. Така Бог ги довежда до покаяни. Като не иска да върват правя път, шамароса ги и те оледат. Подкрепете ми молитва за дъщеря ми Кристина,
за възстановяване на щитовидната жлеза и хипофизата да й заработи нормално. За покаяние на съпруга ми Васил. Амин. А подкрепете ме молитва за дъщеря ми Кристина. Така ли? Хипофизата. Оттам тя хипофизата ръководи всички. Много завишен хормон и щитовидната нещо. И щитовидната. Абе, много хора са ставащи трудно с глаза и все жени. Нещо става тук в България. Радиация ли има, какво става, не знам. Ще се молим и за Кристи. Подкрепете брати и сестри, сестра Лиляна и брат Николай за здраве и благословена работа, за сестра Антуанета за очистване от отровите, здраве и спасение. Тя е работила, доколко знам, в Кремиковци и там са се изпарявали от при леярството разни тежки метали, напълнила се с тежки метали и сега има проблеми. Добре, ще се молиме. Може ли твоята Библия да отвори там един стих и се стори, че липсва нещо? Какъв стих? На Откровение първа глава. Откровение първа глава? 10 стих, да. И Господния ден бях в изстъпление чрез духа и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваш. Това ли? Да, но още има ли още? Още е, това е 10 стих. А, така, тук и пише така. Един ден бях ден взет от дух и чух зад себе си силен глас, като от тръба, който казваше: аз съм Алфа и Омега, първият и последният. И след това следва 11 стих. Ами то горе го пише: аз съм Алфа и Омега, казва Господ Бог, който е и който е бил и който ще бъде всемогъщ. А тук се е повторил, там е повторено, така ли? Да. А я ти ми прочети тогава 8 стих. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, каза Господ, който е, който е бил. Така са решили преводачите. Така са решили да не се повтарят това. Не, понеже го прочета и па го няма, аз затова. А, добре. Еми. А, може би си помислил, че съм го икономисал. Не съм. Така е записано. Преводачите така са решили. Обаче, нека помним, че буквата убива. Убиваме като една. А любовта създава. Това, че една буква е така, една дума иначе. Е, верно, има грешни думи. Нали? Миналия път говорихме за Исаия 45:11, където е записано в протестантските библии: заповядайте ми. Така казва Господ, заповядайте ми. Не. Как ще заповядаме на Господ? Еми явно преводачите се го направят. А ние ни е дадена мъдрост да разсъждаваме. Да разсъждаваме. Не може да заповядаме. И затова взимаме други библии, сравняваме и се оказва: ще ми заповядате ли, Доме Израиле? На мене, на Господ. Това е съвсем друго. А когато имате такова съмнение, прочетете цялата глава и ще ви разберете за какво става. Тогава се разбира. Прати, видите, заповядайте. Да дадем слава на Бог. Радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Глава 4. Посланието на апостол Павел към галатяните. Казвам още, до тогава, докато наследникът е малолетен, той не се различава в нищо от рок. Ако и да е господар на всичко, но е под надзиратели и настойници до назначението от бащата срок. Така и ние, когато бяхме малолетни, бяхме поробени под
първоначалните учения на света, а когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се и под закон, за да изкупи уния, които бяха под закон, та да получим усиновението. И понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Аба, Отче. Затова не си вече роб, но син. А ако си син, то си наследник чрез Бога. Но тогава, когато не познавахте Бога, вие робувахте на уния, които по естество не са богове. А сега, като познахте Бога, или по-добре, като станахте познати на Бога, как се връщате назад към слабите и сиромашки първоначални учения, на които изново желаете да робувате? Вие пазите дните, месеците, времената и годините. Боя се за вас. Да не би напразно да съм се трудил помежду ми. Моля ви се, брате, станете като мене, защото и аз станах като вас. Не сте ми сторили никаква неправда. Но сами знаете, че на първия път, когато ви проповядва благовесието, вследствие на телесна слабост, но пак това, което беше изпитание в моето тяло, вие не го презряхте, нито се погносихте от него, но ме приехте като Божий ангел, като Исус Христос. Това къде е това ваше самочеститяване? Понеже свидетелствам за вас, че ако беше възможно, очите си бихте извъртели и бихте им ги дали. Проче аз неприятел не ви станах, понеже постъпвам вярно с вас. Тие учители ви търсят ревностно, но не по добър начин. Даже те желаят да ви отлъчат от нас, за да търсите тях ревностно. Но добре е да бъдете търсени ревностно за това, което е добро. И то не на всяко време, а не само когато се намирам аз между вас. Дечи са мои, за които пак съм в родилни болки, докъде се образи Христос във вас. Жал бих да съм сега при вас и да промене гласа си, защото съм в недоумение за вас. Кажете ми вие, които желаете да бъдете под закон, не чуете ли, що казва закона? Защото е писано, че Аврам имаше двама сина. Един от слугинята и един от свободната. Но то оне, който бе от слугинята, се роди естествено по път, а оне, който бе от свободната, по обещание. И това е иносказание. Защото тия жени представляват два завета. Единият от Синайската планина, който ражда чеда за робство, и той Агар. А тая Агар представлява планината Синай в Арабия и съответства на днешният Ерусалим, защото тя е в робство с чедата си. А горният Ерусалим е свободен, което е на всички майка, защото е писано: весели се неплодна, която не раждаш, възгласи и извикай ти, която не си била в родилни болки. Понеже повече са чедата на самотната, нежели чедата на омъжената. А ние, брате, като Исаак, сме чеда на обещание. Но както тогава, естествено роденият гонеше роденият от духа, така е и сега. Обаче, що казва писанието? Изпъди слугинята и сина ти, защото синът на слугинята няма да наследи с сина на свободната.
Зато и, брате, ние не сме чеда на слугине, но на свободната. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за днешния ден. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Но най-вече ти благодарим за Господ Исус Христос, твой възлюбен син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голгофския кръст. Проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнес се в слава и сръво до вещника. И ти се молим, Отче благи, в него ти ми. Ти да погледнеш милостиво към всеки един от нас. Ти знаеш нашето състояние, пред тебе всичко, от което ние купнем за твоето царство. Ние желаем твоята църква да бъде наистина светилник, който да разнася благата вест, а всеки един от нас да бъде верен твой свидетел. И затова ни се нуждаем от твоята помощ, от твоето ръководство, от силата на Святия Дух, за да можем да устояваме в истината, да бъдем верни свидетели и да разгласяваме вярно твоето слово, чрез като ти действаш за спасяване на човеците. Ти казваш, че с проповедта, това, което се проповядва, е силата, която въздейства върху човеците, защото твоето слово е като действа върху сърцата на людите и ти действаш с него в сърцата, за да изобличаваш за грях, за правда, за съд. И ние се молим това твое слово да бъде чуто от всеки човек в нашата страна. А това ти ни задължаваш да прогласяваме твоето слово. И затова ние ти се молим да ни ръководиш, да ни наставляваш и да ни водиш в пътя на правдата истината и да прогласяваме истината за спасение чрез вяра в Господ Исус Христос. И ти се молим да отвориш сърцата на дете и да действа с духа си. Защото само ти си този, който можеш да направиш всичко това. Да въздейства твоето слово в сърцата и да подготвиш сърцата на людите за твоето слово. Защото ти казваш, Господи Исусе, че ти си този, който градиш църквата си. И ни ти благодарим, че наистина ти изграждаш църквата си, но най-много ти благодарим, че ти си ни призовал и че ти си ни открил тези истини. И не ръководиш духът си да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Това е нашето желание. И затова ние оставяме себе си, домовете си, църквата си, в твоите прободени ръце, Господи Исусе, и ти се молим. Действай със силата си за слава на твоето име. Благослови всеки един от нас по-отделно. Ти знаеш състоянието ни, ти знаеш купнежите ни, желанията ни. При тебе е всичко открито, но ти се молим да дадеш сила на немощните, здраве на болните, да ни ръководиш духът си и нашия живот да бъде наистина свидетелство, че ти си ни извлекал от тинята на греха и че ни си поставил в царството на твой възлюбен син, царството на радост, на мир, на любов, на благоденствие, царството на светлината, царството твое, Отче благи, което изграждаш чрез църквата си в този свят със силата на духът си. И затова ние се борим да ни изпълниш с духът си, да ни съхраняваш, да ни водиш, да не се отклоняваме нито наляво, нито дясно. И това, което вършим, да бъде за прослава на Господ Исус Христос. Всичко това молим в неговото име. Амин. Седнете. Апостол Павел продължава да разяснява същността на благовестието и това, което Бог върши в този свят чрез благовестието. И той му разяснява, като взима практики,
от живота на човеците. Че когато човек е намалолетен, независимо дали е роб или е господар, той е под възпитатели, попечители, те се грижат за него, до определение казва от бащата срок. Но тогава няма никаква разлика. И казва, е, той е закон, именно този, който ни ръководи закон, и всички, които са малолетни, са под законът до определения срок. И срокът е определен от Бога. И тук апостолът иска да ни въведе и ни въвежда в Божието време, не в нашето. Бог е определил срок, до кога ще действа законът. И казва, като се изпълни времето. Значи това, което Господ определил, се изпълнило. Като се изпълни времето, казва, Бог изпрати сина си. И затова синът казва, законът и пророците до кога? Помните ли го? В Евангелието от Лука е. Законът и пророците бяха до Йоан. Но там беше срокът. Като се изпълни времето. Как се изпълва времето? Бог работи в две посоки. Едната посока е в Израиля. Той подготвя Израиля. Дължи да идването на Месия. Знаете ли какво е свидетелството на апостол Андрей? Какво съобщава на своя брат Петър? Значи малко четеме словото. Какво казва Андрей, като намира Петър? Намерихме Месия. Значи целият народ е очаквал идването на Месия. И Андрей казва, намерихме Месия. Това е подготовката на Израиля. Но трябва да се подготви и другия народ. Защото Месия трябва да бъде проповядан и на другите народи. Защото законът ги подготви си. И ако сте цели старите писатели и всичко това, което е преди Христос, и то се концентрира най-добре в философските разбиране и сващане на народите, един от големите философия на древността, Платон, в един свой диалог, фактически неговите писания са все диалози, като разговори, казва, като оглежда и наблюдава и живота на своите съвременци и тяхното морално състояние, казва, боговете трябва да се намесят. Друг начин не може да се прави. Боговете трябва да се намесят. Той е много Божи разбор. Но в самата Мала Азия, където се намират и галатяните, там се стремят вече да изоставят тези материални, морални падения и се проповядва един път на отричане. Човече чакат нещо да се случи. И когато Христос ще разде, времето е настъпило. Цялата империя е в очакване на този път на отречение и се стремят да получат нещо, което ще дойде отгоре, но освен това римските завоеватели осигуряват административно управление в цялата империя, законите, по които всичко да се върши, и след това съобщенията, пътищата са навсякъде готови, може да се пътува. Значи Бог подготвя абсолютно всичко, което е необходимо, за да може безпрепятствено да се разпространява благовестието. И като се изпълни, казва апостол Павел, времето, Бог изпрати сина си. И сега казва той на галатяните, е добре, времето
за възпитание, за малолетния свърши. Не ви сте вече синове. Не сте под попечителство на другите, които да ви ръководят, а ви сте синове вече. Ви сте пълноправни синове, защото сте наследници на Бога чрез Христос. Това е положението, което се намирате. И тогава, защо се връщате сега назад пак? Защо искате да рабувате на тези неща, които Бог ви е освободил чрез Господ Исус Христос? Ви казва, стана синове и Бог вложи какво? Синът на Духът вътре в нас. И ние се обръщаме към нашия небесен баща, Ава, Отче. И това положението, казва апостолът на Галатяните. А вие, вместо да действате свободно като синове, искате да бъдете роби. И онова, което ви казва този или онзи човек. И тук прави едно обръщение към тях. Боя се за вас, казва. Колко време се проповядва, а вие пазите дни, времена, години, защо ако не ги пазите, няма да се спасите. Това е учението, което е се вмъкнало в галатийските църкви. Разбира се, заедно с това, че трябва да се обрязват, но трябва да се пазят тези празници, които ги дава в Стария Завет. Съботата, новолунието и те нататък празници. И какво да се прави в тези празници, това да се докосваш, онова да не се прави. И той казва, добре, що не станете като мене? Какво казва? Аз станах като вас. Аз съм без закон. Като вас. А вие що не станете като мене без закон? Искате да бъдете под закон. Аз бях под закона, ама станах свободен. Съм освободен от закона и съм като вас, без закон. А ви искате сега да станете под закона. Защо не станете като мене, казва? Да станете свободни. Това е, което апелира апостол и това ни разяснява. Вие бяхте под закон, вие преди да повярвате, се покланете на идолите, и, а сега познахте Бога, или по-скоро казва, Бог ви позна или призна, приведе ви при себе си, а сега искате да се отдалечавате пък от Него, като искате да се върнете назад. И затова той им припомни как те са приели благовестието. Тук апостолът говори за себе си и за твоето страдание. Мнозина от тези историци приемат, че вследствие тази среща с Господ Исус Христос по пътя за Дамаск, когато се моли Анани за него, падат люспи от очите му, но очите му са останали повредени. И затова казва, с колко едри букви ви писах. А тук съобщава и свидетелство за галатените, че са били готови дори да дадат своите очи на него, защото им е благословил тая свобода, това освобождение от идолите и идолопоклонството, и влизат в Божието благовестие и приемат с голяма благодарност онова, което апостолът им казва, и сега той се учудва какво става. Трябва, вика, отново да работя с вас. И тук свидетелство за това, което казва, как да промени, вика, гласа си. И когато човекът е психически развълнуван, неговият глас се променя. И точно това казва, значи трябва така да се развълнувам аз отново, да видя, че и моят глас се променя тук, защото трябва отново да съм в тези болки, да се изобрази Христос отново в сърцата ви. А ви не разбирате нещата. И се връщате назад. И искате да бъдете отново в робство. И казва, добре, вие пазите закона, не знаете какво казва законът. И какво ни казва законът? Какво ни казва словото? Авраам казва, имаше две жени. Двама сина от две жени. И тук ние срещаме един от способите, които Бог използва в своето слово. Онова, което е неразбираемо в една книга, Бог го прави разбираемо в друга книга.
и Библията сама тълкува себе си. И тук ни виждаме един способ, който Бог използва. За видими материални образи се крият духовни истини. Но тук не трябва да изпадате пък в една крайност. Някои смятат, че във всеки материален образ има духовна истина и почват да ровят какво са. Тук истините, словото си ги разкрива, не човеците. Тук апостолът говори, че двете жени представляват двата завета. Едната жена е Стария завет, другата жена е Новия завет. Стария завет е образът, който има Агар, тя е робиня. Тя е слугиня. И всичко, което ражда, е под робството на закона. Под робството. Тя не е свободна. Но онова, което е родено, е от обещание чрез Сара свободната и тя ражда свободни хора. И сега апостолът казва, ние сме родени от Сара. Тя е свободна. Казва, Агар представлява Стария завет, завета в Синай, но съответства века и сегашния на Иерусалим, защото той е под закона. Той отхвърля Месията, не го приема, остава си под закона. Но Агар е слугине, рубине, в Синай е законът, сегашният Иерусалим е също и всичко това, което е в Ерусалим и което отхвърля Божията благодат и се раждат люди, те са под закон. А законът води към наказание и накрая вечно погибел. Това казва апостол Павел на Гал. Това е Синай. Това е законът. Под робство си отиваш под наказание и вечна погибел. Но Сара е свободна. Роденият от нея е свободен. Той е по обещание. Той е наследник обаче. Наследникът на обещанието е той. Роденият от Сара. Не Исмаил. И това е голямата интрига, която се върши в този свят сега. Те смятат, че те са наследници на тези обещания. Съвременните араби и всички тези еднакова. Обаче има едно, не знам дали се следили по пресите, в едно и преди време се изказва една списание, но той излезе само около 2 години. Разум и политика. И там един специалист по арабската литература превеждаше едно свидетелство на седмият халиф от наследник на Мохамед и там казва съвременният министър-председател на една арабска страна казва, че се бори, за да дойде последният халиф. И той му подготвя местото. Но седмият халиф от това казва, че когато дойде последният халиф, ще предаде властта на Исуса. Това е негово пророчество. Ще предаде властта на Исуса. Така че тези междуособици сега са именно за това, кой ще бъде наследникът и кой именно подготвя идването на последния халиф. Това е интригата в арабските страни, особено в Ирак и Иран. Там вече се застъпва тази интрига. Но и самите те признават, че в края всичко ще се предаде на Исус. Защото той е. И ако сте запознати с Корана, ще видите, че Коранът говори много за Исус. Много за Исус, по-малко за Мохамед. Въпреки всичко. Защото въпреки, че е дадено нещо различно от това, което Бог казва и че е и
фалшификация и води към нещо, като е към един Бог, но там се говори много за Исус. Разговарях с едни младежи, те бяха от църквата в Асеноград, там има две църкви, които са от мюсюлмани, бивши мюсюлмани, са вярващи. Те казва, ние използваме Корана, века много по-добре, колкото другото, да им кажем, че там пише за Исус, за да убеждават другите техни съграждани. И така, ние казваме от свободната, горните Ерусалим, той е майка на всички ни, но ние сме от Сара, наследници по обещание като Исак, и всички тези обещания са наше наследство, защото Бог е вложил своя дух в нашите сърца и ние сме негови синове и наследяваме цялата вечност, защото Бог е наш баща. И сега казва апостолът на галатяните, както тогава, казва, роденият по плът гонеше роденият по дух, същото нещо правят и сега и евреите, които са под закона, гонят тези, които са преди Христос, родени по дух. Но какво казва? Казва писанието. Синът на слугинята няма да наследи. Значи, ако се връщаш назад и смяташ и като пази закона, ще се спасиш, няма да наследиш нищо. Така казва Словото. Няма да наследи. Наследството по обещание е какво? Роденият по дух по обещание. И Бог извърши чрез своя възлюбен син. И сега казва, вие трябва да избирате. С закона си роб, безправен, без наследство. А с Христос си свободен, наследник си, имаш вечността. Това е накратко заключението, което им казва апостол Павел. Затова станете вика като мене. Свободни от закона, защото аз станах като вас. И вие станете като мен. Да сте свободни, да няма никакво наказание следствие от това, че се връщате и отричате онова, което Христос е извършил. Спасението чрез вяра на Голгофския кръст. Затова внимавайте живота. Не се поддавайте на никакви внушения, че трябва да пазите нещо, за да се спасите. Няма такова нещо. Спасението е дар. Така казва Словото. Христос биде разпад за греховете им, възкръсна за оправданието, нещо да направихте и да сте били разпнати на кръста. Христос беше разпнат на кръста, понесе наказанието за мен. Ама той възкръсна. И аз съм оправдан, защото няма вече грях в мен. Грехът е премахнат, защото Христос умрял. Той понесе моето наказание. Аз няма да умирам, защото той умря. Защото за едно наказание има едно, за едно престъпление има едно наказание. Не може две наказания за едно и също нещо. И така, наказанието го понесе Христос. Аз няма да понасим нищо. Но той ми казва, че съм спасен чрез вяра, който повярва, че Исус е Божия син, умрял на Голгофския кръст за греховете, той се спасява. А спасеният трябва да има нов живот. Защото това е, ние ще видим следващата глава, той апостол разрежда това. Нов живот в Христос Исус. Няма ли го? Не си спасен. Може да предвидираш, може да разправиш каквото искаш, но нямаш ли нов живот в Христос Исус? Живот, който се контролира от духът. И този дух дава своя плод в новия живот. Ако го няма, значи духът го няма. А щом го няма духът, значи грехът е вътре.
Хащам е грехът вътре, не си спасен. Ти си под робството на греха. А Христос не освободи от това нещо. Ама ако го повярваме, няма друг начин. Затова пазете се от лъжеучите. Това да направим, това да направим, това да вършим, няма такова нещо. Всичко е извършено. Бог върши нещата съвършено. Спасението е съвършено. Извършено от Господ Исус Христос. Нито може да му прибавиш нещо, нито може да му отнемеш нещо, защото не е твое. Ако човек го прави, може да му прибавя. Но той е направен от Бога. И той го извършва съвършено. Нито може да му прибавиш, нито може да му отнемеш, но може да го приемеш. Или да го отхвърлиш. Или да прибавиш нещо от ти. Но това нещо вече действа отрицателно в нашия живот. Защото ние смятаме, че Бог не го е направил както трябва и ние трябва да му прибавим нещо. И тук върви тая коварна мисъл на Сатана да възбуди нашата гордост. Ние направихме нещо. Ние. Не Бог, ами ние го направихме. Именно това е основната мисъл, която Сатана иска да вмъкне в нашето аз. Ние правим нещо. И понеже ние правим нещо, Господ трябва да ни спаси. Няма такова нещо в Божието слово. Затова пазете се от лъжеучите. Онова, което Бог ни казва, е все достатъчно. Но ние трябва да го приемем с вяра. Това е Божие слово. Но то е Божие слово, не че аз ми го казвам. То е. А аз го приемам, че е. А не че аз съм го приел за Божие слово, значи то е Божие слово. Няма такова нещо. То е Божие слово. И ни е дадено. И знаете ли къде е утвърдено? Аз ще го прочета точно, да не го парафразирам. В Псалом 119. Мисля, че беше 89 стих. Това, което Бог ни е дал. То е утвърдено. То е Божие слово. Господи, Твоето слово е утвърдено на небето до века. 89 стих. 119 стих. Твоето слово е утвърдено до века на небето. Но там Бог ни го дава писано. Защо ви казвам там? Защото Христос е Словото. И Той дойде между нас и ни говори. Но Той е утвърдено на небето. И никой не може да го премахне, нито може да го отнеме, нито може да му прибави, защото Той е на небето. И Той не се дава. И затова Христос казва, нито една йота, нито една точка няма да премине. Всичко ще се изпълни, както го казва. Небето и земята ще преминат. Но думите ми няма да преминат. Опитайте и ще видите, че е така. Думите не преминават. Каквото е казал слава. И това е слово, което апостолът ни казва. А ние го приемаме. И ставаме Божии наследници. Чрез вяра в Христос. Божия Дух вече в нас. Ние се обръщаме в Отче наш. Молите ли ставаме? Отче наш. Защо? Ми наш баща е. Защо? Защото Неговия Дух е в нас. Това е благовестието. И апостол казва, не се връщате и нададе. Вървете напред. Бог да ни благослови. Има ли някой да прослави Бога? Благодаря на Бога, че ме пази улицата, пътищата. Благодаря му за всичко. Моля, да ми дава сили да не се грешава. Друг някой? Да. Миналия път пуснах една бележка за моите ления, което беше много тежко положение в Бирогол и трябваше да се направи операция. Едни импланти да се вкарат, които струваха много пари. Тя нямаше никакви, абсолютно никакви пари и тя пенсионерка. И нали, тук пуснах бележката и в
когато се върнахме в къщи, ми се обадиха по телефона, че парите са подсигурени, а тя беше оперирана в понеделник и днес сме се изписали. И просто искам за това нещо да благодаря на Бога. Тя, Лея ми, не отхвърля Бога, но за сега така няма истинско покаяние. Още така гледа по човешки на нещата, нали, просто Бог да я докосне и истински да се покае, защото това е голяма милост от негова страна. И за себе си така искам да благодаря на Бога, защото бях включила един договор, всички сме участвали сигурно в рекламно шоу с разни продукти на Meritem фирма и преди известно време бяхме с майка ми. Стана така, че те предлагаха една промоция и на мен специално, аз понеже се колебае, на мен специално ми направиха една голяма отстъпка от 200 лева. И аз тъкмо се канех да се помоля на Господ, за да го попитам дали още трябва да пристъпя към това нещо. Така те са много обсебващи и просто сключих договор. Когато стана това нещо с Леля ми и бяха необходими пари, започнах вече да се притеснявам. А между впрочем, след това до мен не дойде такова нещо, защото ставаше въпрос за един матрак, така, който опазва от инфаркт, от инсулт, нови технологии, нали? Ние не можем да отваряме науката, но до мен дойде едно такова нещо, ако Бог не опази града на празно и стражата. И аз се притесних от това нещо. Така след това реших, че този договор трябва да го разваля и започнахме да се молиме за това нещо. Много бяхме притеснени и благодаря на Бог, че той просто ни помогна и спира да се съгласи си и развалихме договора. Това се отказах от тази просто, защото толкова финансово сме притиснати, абсолютно неразумно нещо, което постъпих от много гледни точки и затова благодаря на Бог. Добре. Аз се благодаря за моя велик Господ за няколко неща. Първо, за малката ходихме един ден на една от внучките ми в дежурище на служба и когато попитах нуждите да представят и тя стана самичка без аз да й подсказвам нещо, да й помагам, казва, иска да се молиме за нашия татко да го пуснат да си дойде, защото той беше се обадил, че за Рождество Христово и за Нова година няма да го пуснат в Германия, а чак след Нова година. Обаче тя изяви това желание, всички се помолихме и неочаквано, наистина Бог направи това чудо, как го пуснаха и за Нова година той си пристигна. Слава на Господа! Освен това, сега, когато се отиваше, той беше притеснен не толкова за пътуването, той е пристигнал благополучно, но той работи по 15-16 часа, му се налага да пътува и понякога често, много често през нощта. И понеже той е там в някаква част на Германия, където е по-студената част, имало много сняг, и беше притеснен, защото виждал тирове затънали в снега и не могат да излязат. И беше притеснен, обаче благодаря на Бог, че първата, а пък и до сега, нали, че не му се е случвало, с Божия помощ благополучно пътува. Отива, връща се и няма никакви проблеми по отношение на пътуването. И да му благодаря и за друго, аз влязох за 3 дни в Александровска болница за изследвания. Благодаря на Бог, че изследванията са ми добри, няма нищо в изследванията, но има някои неща така, за които трябва да се молим и вярвам, че Бог ще помогне да се очисти това, което има. Благодаря му. Благодаря на Бога, аз и той си знам защо. Заболява черусната кост под зъбите дясно. Притесних се, защото там имам импланти и си представях, че трябва да се реже коста, да се махат имплантите, операции. Неприятни неща. Взех помазание, слава на Бога, няма изпълнено тази болка. Днес, влизайки по стълбите в метрото, изведнъж получих десния си крак от глезена нагоре в посока на коляното, прасеца, някаква такава разпръскваща се силна болка. Толкова силна, че не може да стъпи и да се предвиждам с този крак. Едва. Повлачвайки се, вървях напред, изпуснах едно метро
и си мисля, преди 5 минути ми нямаше нищо, а сега толкова много ме боли. Бог ми казваше, моли се, моли се. И аз се молих. И да ви кажа, сега слава на Бога, поне мога да ходя много добре. Макар че чувствам нещо, остатъчна болезненост, но съвсем не е това неприятно усещане, тази острота, която имаше на Бога, когато го получих това нещо. Слава на Бога. Съвършено се. И тук има ли някакъв? Здравейте. Преди време получих белодробен ембриен. Но стоп се много. Не може да стишиш и да стишиш. Поверих се на нейни брат, той тук е завата. И поговорих, че мога да дишам. Сега леко дижи, леко дижи, да ми да се разказа нещо. И след това сега се помоля. Само за 5 минути. Нека я закажа. И в моя дом имаше много проблеми, но започват да се разведеляват, да казва. Малко по-добре за. Тръгнаха нещата много добре. Шаги Панчо. Сина на сестра Здравка иска да ни поздрави. По случай Нова година с една или с две песни. Имайте търпение. Добър вечер, казвам се Олин Чулаков. Оперен певец съм, работя в Радио Хора като такъв. Баритон съм. И сега ще ви изпея една песен, една ария, която е на Страдел от 16 век. Нейното заглавие е Милост Господи. Вие може да си представите в милост в всяка една област на нашия живот, която бихте искали да получите милост от Господа. Както Господ е слязал и е дал в ума и в ръцете на нотописеца Страдел да напише тази прекрасна ария. Yeah.
grandio. Jamai si да ви изпея и да ви обявя един мой концерт, който ще правя тук в Красна Поляна в читалището. Бих искал да ви го обявя сега и ще ви изпея една от песните, която ще изпълня там. Той е определено светски и ще бъде концерт ще бъде на любовната латино песен. По такъв наслод съм го направил. Ако искате, ще ви изпея още една песен в този стил, казва се Мария. Тя в нея се говори за любов, разбира се. И ще ви изпея тази песен. Това ще е втората песен, която съм обещал да изпея. Son reír, pienso solamente en ti, en la magia del mar, en tu día, en tu sabor, en la isla del dolor. Corazón, color de mi pasión, ese algo convertir, es sentirte servir. En las olas de este mar, suena
концерта и кога? Концерта ще бъде в читалище Кирил и Методий в Красна Поляна. Точно тук. Къде? По-надолу, до Банята, в Радинката. Гласа му е такъв, че... Това ще бъде... Самостоятелен мой концерт. Аз не правя така, сам не имам залата. Правя такива съдия. Здравка ще ни осведоми. Бог да те благослови, да пееш и да славиш Бога, да прославяш Божието име. Така имаше на Бачо Киро на времето един певец. И пяваше по някоя песен. После научихме, че вече пее в Дрезденската опера и в други опери по света. Ами, един по един начин да хвали Бога, друг по друг начин. Тук одеве искахте да пеем още песни, ето. Видяхте ли? Един обработен глас, как звучи? Не мърка като нас, а с цялата си душа. Така, сега ще се молиме, и понеже са малко бележките, ние ще се помолим и за всяка бележка, тук има още една бележка, като ми това. Моля ви, молете се за духовното и физическо и душевното ми здраве. Амин. Ваша сестра. Еми ще се молим за духовното, физическо и душевно здраве на всеки един от нас и на всеки наш роднина и близък и така нататък. Така, има ли други нужди? Кажи, брат. Пак и пак, за покаяние на народ и управници. Господ покаяние на народ и управници. Бог да ги докосне. Господ да покаже милост, да прости греховете ни и да освободи тия грабители от всяка вид рок, както групови, така и поединични. И да ни защити от бъдещи такива. Амин. Такива ще има. То пише, че ще има. Ама ние защо трябва да страдаме след като Господ ни освободил? Значи ние непрекъснато говорим за вероучението. И аз говорих с моя зет, понеже се го натискаме за... За какво? За вероучението. За вероучение, да. И той ми изясни следното нещо. Че в България, още от времето, когато СДС е било на власт, има свобода за вероучението. Работата е там, че държавата не може да направи на задължително вероучение. Работата е там, че всеки българин, всеки българско дете и семейство може да учи вероучение, ако желае. Там е работата, че хората не желаят. Че народа не желае. Народа да желае. Родителите да желаят. Защото ние непрекъснато го натискаме, али направи нещо. Тъй като всичко е направено законово. Когато си се обаче държавата... Не е задължително, не може да се направи като в Конституцията. Вижте какво сега. Ние бехме с брат Лазар. В 20-то училище и в 4-то училище. И там има вероучение. Защото има възможност. И целият клас беше дечица на по... 7-8 години, не знам кой клас е, втори или трети. И имаме дори записан един, имаме такъв запис, мисля, че и два записа в тия вероучения. Където питаме децата, нали, защо учите вероучения? Питаме родителите, защо учат децата? Защото искаме децата ни да бъдат добри, да носят християнските добродетели. Искаме. Сега аз преди малко говорех за това, че обвиняват папата, че е антихриста. Ами знаете ли какво казва, когато идва в България папата на нашите управници? Не само стопанското, не само техническото, техническия напредък на държавата ви е важен. Много е важно моралното издигане на вашия народ, а това не става без вяра в Бога. Ама нашите управници не са го чули. Не става без вяра в Бога. И снощи слушах нашия президент, имаше интервю и казва, важно е техническия напредък.
Еми важно е технически, ама без вяра в Бога нищо не става. Това сме го слушали много пъти. Това сме го чували технически. България стана техническа нация. И каква нация станахме? Нищо не става без морално издигане на народа. Без християнските добродетели. Но те ги замотават, нали, закриват ги сега европейски. Какви европейски без християнство, какви добродетели? Те има добродетели. Но вижте сега, нали, бехме и на едно религия или в НДК-то имаше изказвания, нали, на разни представители на Министерство на просветата, на църковни представители, на православна църква, на евангелски църкви. И накрая стана един представител на Министерството на просветите и каза: вероучение няма да има, защото вие сте представили 500 000 подписи в Министерството на просветата, но и 5 милиона да представите, пак няма да ги уважим, защото това са подписите на бабите, на дедите и на децата. А ние искаме подписите на родителите. Ако родителите се съгласат и пожелаят родителите в България, техните деца да учат вероучение, тогава ще се съгласим. И до там беше конференцията. Да се молим, това е, разберете го. Да се молим. А не разбират родителите, за какво ми е децата да се мъчи да учи вероучение? За какво ти е ли? За това. Защото детето ти няма да стане убиец, каквото става сега. Знаете сигурно там интервюто на дъщерята на Девид Улкерсън. Сигурно сте го чели това интервю. Били Грем. Я питат. Моля? Били Грем. Една Били Грем, на Девид Улкерсън. Добре, няма да. Защо стана това нещо на 11 септември? Защо стават деца, стрелят по деца и по родители? Ами защото казахме на Исус: Исусе, излез от училищата, не ни трябваш. Излез, не ни трябваш. За това стана. Това е причината. Обаче родителите не могат да го разберат. Родителите и са пуснали една жена, която явно я пращат от телевизия на телевизия, една и съща жена, и тя: аз съм венчана с двама епископи, имам две деца, но не искам моите деца да учат вероучение. От телевизия на телевизия праща. Какво е това? Знаеме какво е и кой ги ръководи, и къде върват, и къде отиват. Но ние ще продължим да се молиме, и аз лично вярвам, че некога България ще има вероучение. Защото чуваме, че в отделни области в Русия вече се налага вероучение. И като стане в Русия, комунистите ще отстъпат, защото те, нали, са техни подгласници. Ще кажат: ей, щом в Русия стана, значи и тук трябва да стане. Пречат, това е истината. Пречат децата да не учат вероучение, а да учат какво? Хари Потър. Да учат да гледат такива филми, нали, магиосници. Магиоснически филм е някакъв. Сега любовта на двамата магиосници. И децата, щом го пуснат, са на телевизията. Любовта на магиосници. И това ли се възпитават децата? А това е окултен филм. И тия деца, които го гледат, и вашите деца, ако го гледат, утре да не се чудите, че ще пищат нощно време, че ще се тряскат и така нататък. Кажи си. Аз искам да се молите за моето семейство, защото понеже съм в майчинство и финансово си много зле, само съпруга ми работи и не можем да си платим квартирата. Добре, ще се молим и за финанси. Дали Бог ни е обещал? Да, има също така, ми се обадиха по телефона няколко души, които им предстоят операции и нямат пари. Те се надяват и ние да помогнем. Ако има такива богаташи, нека да се отзоват, да им дам адресите. Но аз им казах, че тук на нашето събрание е забранено да събират пари, защото е молитвено събрание за нуждите на хората. И ако събираме пари, ще се получи така, че човека, за който се молиме, ще си плати, че сме се молили за него. А Господ казва:
Даром сте получили? Даром? Давай. Но вие чухте сестрата, че си се намерили за тази сестра средства да се направи операцията. Ние ще се молиме, нали, миналата седмица се молихме да се намерят средства, намерили са. Пак ще се молиме за тия хора. Господ да промисли. Но тук, моля ми се, не можем да се събират пари. Така ми е наредено на мене и аз вярвам, че от Святия Дух да не се сърдат никой. Нали, сега обвиняват ме, нали, че карам хората да не дават пари и ги уча да не дават пари по църквите. Не е така. Аз казвам Слово Божие. Който щедро се... Какво ще пожен? Щедро ще пожен. Който иска да дава за Божието дело, да дава. Който иска да дава на сиромаси, на вдовици, да дава. Но тук не събираме пари. Защото така, и така иска Святия Дух. Без пари, без заплата, той, който получава и царени, да го получи като дар. А не утре да каже, ами аз дадох там 20 леви и затова Бог ме и цари. И си платих, нали, и ме и цари, както става по някои църкви, една молитва за изцерение, 10 лева или 30 лева и така нататък. Те си отговарят, но това да се плаща за молитва се нарича симония. Така е. Симам магиосника, нави пари, за да мога и аз да получа Святия Дух. Добре. Друг има ли? Кажи, сестра Стоянка. Твоите снахи и твоите синове, не, Господ да ги помилва. Аз мисля, че направих грешка. Подписах договор за GSM за 2 години, обаче после размислих, съм сгрешила. Че има малки такива буквички, дето ти не ги виждаш, те са толкова хитри тия. Да се помолим Бог да разреши проблема, защото си загубих мира, нямам мир. Загубих си мира, притеснявам се, плача дори 3 години, съм сбъркала. Е, нема, сега 2 години ще слушаш GSM, а па тогава ще го разтурим. Бог да нали ти, ако е добре да продължи договора, ако не... Не може, не може, щом си го разписала край. Вижте какво, внимавайте по-възрастните хора, не само с GSM. И други договори правят. Хората предупреждават по телевизия, по радио. Има фирми хитри, отдолу написани, не може нищо да се види. И стария човек тури подписи и после вика, о, леко направи. И внимавайте, ако вие не го четете, викнете някой да ви го прочете, какво има в този договор, какво се говори, какви са условията. Не се разписвайте, защото се мръзвате и трябва да плащате. Добре, кажи се. Молим за сина ми Кирил, който е много болен, с висока температура и силно пристъпи от бронхиалната астма. Добре. Да се молиме. Дъщеря ми има важен изпит по немски за немска диплома. За Тина се казва. Как? Тина. За Тина. Има важен изпит по немски за немска диплома. Тина се казва. Ще се молиме. Господ ги знае. Ще се молиме и за едно момиче, което има много важен... Той е в Германия, на наша сестра, и там е още по-трудно. Там не е само с бележките, а когато мине срока, трябва да се яви на изпит пред комисия и тогава по всички предмети изпитват я и тогава я пускат във втори курс. Германците са затегнали работата много там. Кажи, брат Йорк. За сестра Христина, здравословни проблеми. За майката се молиме, Тошка, кажи за Марко. И Яни на Марко, да. И за мен остана без работа. А, и за работа. Всички за Николай. Става въпрос за GSM. Ние сменихме програмата, Николай, нали не може да ми сметки. Много големи сметки, сте ли клиенти. И сменихме като лимит 40 лева. Лимита 40 лева, те ни го изключват, затова пак голям сметки прави. А те ни го изключват. Ама как бе, те трябва да го изключат, що ме е... Не, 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 само предупреждат. Той се обади вчера, защото ме изключват и той иска да го изключват, защото той не може. Ама той па не иска. Той не може. Иска, иска. А, иска. И се обади там и те казаха, ами то се определя от... Управление. От управление. Е, ма те ни, няма да искат, как ще иска. Грабители! Абе, грабители, бе, как ти?
всех. Да, верно. Той направо не спи, почти не спи. На работа игра. На работа игра. Ами, или на компютъра, или на GSM-а, или така, децата не гледат ги по-вътре, като се пътувате по метрото, трак-трак-трак, играят си вътре. Да погърнем от църквата и сега, да се покаяем. Добре, за покаяне на Николай. Да. За брат Стянчо там, за сина му. В Франция, да. Даниел. Даниел. Да. За брат Валери също нещо се оплаква от краката. Брат Валери, пастор Валери. Добре. За нас. И за вас, че не сме на по-здравели. А какво прави тази Красимира? По-добре. По-добре. Да, благодари, че са се така притекли други хора да й помогна. Добре, резултатите от кръвта са идеални. Така че е добре с нас. Добре. Да, добре. Слава на Бога. Предлагам Самуил на Томи, предстоят му 12 изпита тази сесия. Бог да му даде съсредоточаване. Амин. Амин. Той е изпросен от Бога. Бог да го благослови това да се. Добре. За баща ми Георги. За баща ти Георги, после за теб може да се помолим. Кажи там. За мъжа ми Бог и в кръста. Моя мъж Венцислав. Какво е? Добре, друг. Кажи. Благодарите, че сте Господа ни сили съвършено духовно и физически. Амин. Здравче. Се помолим и за мен, че се изморявам много и нямам сила. И за сестра Мариола е поистинала нещо, за нея да се помолим. Тя искаше да научим нейни песни. Има две песнарки. Но аз си казах, че нямаме начин сега, ние нямаме тук учители, трябва да имат учител по музика. Неже ти учител по музика ли? Некоя песен, ако ни харесва от нените, ще я научиме, няма проблем. Кажи. Аз съм родица от 2 години да се десетирани някъде, но съдружника на мъжа ми отказва да ни даде парите, които ни се полагат след неговата смърт. Всичките, а те са голяма сума пари, още ми отказват други негови колеги да ни дават още парите. Имам 2 деца, ученици са. Трябва да ги отглеждам с Божия помощ, но и това ще стане. Но намират се такива хора, не са един и двама, повече са, които отказват да дадат на мъжа ми дължимото на наследниците. Те къде са децата? Там са. Там. Еми, ще се молим за всички деца, Бог да провисти, но какво да правим, трагедии. Едно семейство има от Баптистката църква Танчето. Тя историята е малко по-дълга. Тя се ожени за Любчо. Живяха доста време, с не знам колко десетина години ли. И той поиска развод, защото нямат деца. Но след това Танчето, след като се разведаха, Танчето се ожени за Петю и им се родиха 4 деца. А Любчо се ожени там в Сърбия и научих, че и той има деца. Просто не съвпадение. Нещо има, ама защо така е станало. Но сега Петю, бащата на тия 4 деца, е тежко болен. Много тежко болен, да се молим и за него, Господ да се смили, да покаже милост, доколкото разбираме болен от диабет и в резултат на диабета има усложнения. Също така да се молим и за Илиян, който са му отрезали цветели на миналия път, го предложи. Десния крак също, в резултат той е съученик от Богословския факултет. Отрязан му е десния крак, пак от диабет. Диабет, доколкото знам, се получава от притеснение, от стресови състояния. Затова избегвайте стреса. Повече пейте тия християнски песни. Не се опитвайте да оправите света. Нема да може да го оправите. Нема да може. Пейте и хвалете Господа и имайте мир. Но какво да правим, когато детето, сина, дъщерята имат проблеми, еди къде. Молете се, предайте ги в ръцете на Бог. Да, само искам да кажа,
казаха, че... Малко по-силно, че аз съм малко. Благодари Крадио чух, да? Че наши учени от органична химия към БАН са разработили някакво лекарство за трудно зарастващи рани. Обаче за сега няма интерес тук в България, никой не проявява интерес да го произвежда. Но явно те там може би имат някакво производство, защото казаха, че струва 19 лева и че помага при диабета, когато трудно зарастват раните, да обясни там техен представител, че нали, знаем, че режат крайници, докато това лекарство може да помогне помага. Да спаси. Значи катедрата е органична химия към БАН. Органична химия към БАН. Аз им се обада да потърсят. Аз даже и за баща ми, защото и баща ми и той с тромбофлебит на двата крака, ако може за него да се молиме и с рак скоро му открита на 85 години, не иска за сега да чуе за Бог. Ей, Господ да се смири над него. Добре, Норки. Имам един голям проблем. И вярвам, че Бог може да го премахне. Може, разбира се. Ти вярваш ли, че може? Вярвам. Що вярваш, че става? Така. Брати и сестри, да се молим за моята внучка Диляна, Диляна, която се откъсна от Бога. Тръгна по света, фенка на рок-музика, рок-състави и просто да може Бог да обърне пак към него, да разбере, че той е път истината и в живота. В момента има много тежка сесия, тази година и предстои завършване и дипломиране, просто да може да се справи с това нещо. Ами, ако се върне, Господ ще си смири, защото е писано там, нали, които са вкусили от Божията сила, от силата на Възкресението. И са отпаднали и остава вече жертва за греха, някакво страшно осъждение и Божия гняв, докато втори път разпъват Христос и го хулят, докато се опомнят, докато се върнат. И ние сме с надежда, че то като човек пък диша, има надежда, такива младежи като Диляна, като Марко, да се опомнят, да се върнат, Господ ги чака като блудния син, за да ги прегърне и да ги прости и да ги благослови. Ние ще се молим, защото е по-добре, казва апостол Петър, тия човеци да не беха познали пътя на истина. Немаше да имат грех. Нали, на фарисеите казва, ако не бехте чули и ако не бехте видяли, това, което никой не беше видял, грях нямаше да има. Но сега видяхте, чухте и намразихте. Намразихте. Дано Господ да ги опази, да не намразят църквата, да не намразят християните, защото ако не се опомнат, това е истината. Чака ги вечна, вечно осъждение и вечна мъка. Това е аз, не само го вярвам, аз го знам, че това, което Господ говори за богаташа и за другите случаи е самата истина. Това е истина. И го повтарям, и го повтарям, защото ми задават този въпрос, особено адвентистите. Нали, бехме в Котел, там пастира на адвентистите. Вие вярвате ли, че има? Да, има. Вярвам. Има ли в България затвор? Има. Е, какво правят там в затвора тия добри хора? Защо са там? Еми, защото са престъпници. Еми, така и престъпниците в този свят Бог им е приготвил затвор, след като преминат. Това е истина. Има ад, има и рай. Така казва Писанието, така казва Библията. И аз го вярвам. Не само го вярвам, аз знам, защото съм видял. Видял съм. Тия неща ви ги карвам, ви ги казвам, защото съм ги видял. И ако кажа, че не съм ги видял, ще бъда лъжец. И затова Господ ми ги открил, за да казвам на народа. Хора, има рай, има ангел, има и дявол. И него са го видял. Не е с рога.
Не е със опаш. Той е светел ангел. Представя се на светел ангел. Но е пълен с смрад, с студ, с ужас. Това носи той. Така че, който не вярва в тия неща, ще бъде изненадан като затвори очи. Ще бъде изненадан и ще види, че всичко писано в писанието е самата истина. Така, както е писано. Затова четете си Словото Божие, уповавайте на Бога, молете се и Той е милостив. Неговата милост ще достигне и до Диляна, ще достигне и до Марко, ще достигне до всички ваши синове и дъщери. До Николай ще го настигне, до Николай на Лиляна. И нека да се молиме така по-усърдно в домашните молитви за тия, които са без работа. Трудно е. Едва свързват двата края. Чудат си тия нашите управници как да урежат и тия пари, от които дават на безработните. Чудят се какво да правят. Добре, друг има ли някой, който? Там една ръка се вдига. Нека да се помолим за моя дом, Бог да подейства на всичките по-отделно и да даде сила на мъжа ми той път сега да изпълни нещата, да изчисти дома си, където Бог вече ни е предупредил три пъти. И нещата си стоят така. Бог да му даде сили. Не знам как да се помолим. И за Антоанет, виждам нещата, че не са как трябва. Питане, ако сега не се промена тази година, не знам какво ще стане с мен, осъзнавам много неща, а пък продължава да го върши. Не трябва да стоим по цяла нощ, не трябва да го правя, а продължава да го върши. Ами ви сега, света ги влече, лъжа ги дявол, лъжа ги направо, че ако отидат в света, ако спечелят милиони, ако тръгнат от момиче на момиче, ще бъдат много щастливи. Абсолютна измама и лъжа. Лъжа. И затова ние говориме, молиме се, но има свободна воля. Сега също и за него се. А той, дали човека иска хем да бъде в небето, хем пък да стъпи там в света, да види, да вкуси какво става там в света. В света, в света ще стигне до едно място, което се нарича разочарование. Разочарование. В тоя извади в това послание на папата към младежите на България, той точно това казва. Младежи, има само един път, който води към щастието. И този път се нарича Исус Христос. Този път се нарича Исус Христос. Но ти го кажи на твоята снаха, защото тя проповядва, че Исус Христа, че папата е антихриста. Нали? На твоята снаха го кажи. И трябва да го продай, го прочетеш. И всички останали пътища към щастието водат към едно и също място и то се казва разочарование. Разочарование на младежите казва. А истинското щастие е само там, при Бога, при Исус. Човек може да има, нали, той е, знаете сигурно тая приказка, където се разболял един цар и се събрали пророците и учители и доктори да го лекуват. Обаче казали, тази болест е нелечима. И тогава той извикали там един пророк да каже, ще оздраве или ще умре. И той му казал, ще оздравееш, ако облечеш ризата на щастливия човек. И той тръгнал да търси щастлив човек. И видка неговите министри, ти щастлив ти си, не, ти щастлив си, он е министър, той е министър, той е военен министър, той е генерал, он си, щастлив ли си, не, щастлив ли си, не, тръгват неговите такива пратеници, и не могат да намерят щастлив човек.
И накрая стигнали до една колипка и там един отшелник славял Бога, пеял на Бога и прославял Бога. И отива делегацията при него и казва: човече, ти щастлив си, слава на Бога, щастлив съм. Бог ме изпълва с сила и благодат. Радост, радост, радост постоянно е в сърцето. Веднага се облича и ризата да я носиме на царя, защото така казаха пророците, че ако облече царя ризата на щастливия човек, той ще оздравее. Съжалявам, господа, ама нямам риза. Разбрахте ли приказката? Щастието не зависи от многото богатство. Не зависи. Милионери, милиардери. Били Грейм, сигурно сте чели тайната на щастието. Един милиардер там от Тексас. Щастлив ли си? Мислех, че парите ще ми донесат сигурност и щастие. Жестоко бех измамен. Живота ми премина в броене и трупане на пари. И аз не видях кога живота ми премина. Затова щастието при Исус. Така че, Антоанет, покажи, няма щастие извън Христос. Няма, ще се излъже. Отиде ли на друго место да го щасти, да го търси щастието в кръчмите или по дискотеките, ще се разочарова. Друг има ли? Кажи, сестра. Да, моя дом. За твоя дом, за Надежда. И за тебе. И за мен, да. И за Янко. Не. Аз не съм диотър. Обаче това нещо превърна вече в, като в само от това мисли се удалечавам от богатство всеки. От цял ден само от това мисли. Как аз да цирам това? Колко диотър? 1,20. Едно, един диотър и цели и живота само там диотър. Да, само за това мисли. 1,5. Само за това мисли. Да, хубаво да е хубаво. Има хората с футболайки и диотър и живеят в бед. А може се 1,5. И сега, не може да го задължиме, Господ. Аз знам, че ако почнеш да ядеш моркови, сокор от моркови, зрението се увеличава и няма да имаш. Ама носиш ли очила, четеш ли с очила? Ама не, аз се виждам добре, обаче е беда някаква. Не виждаш ли добре? Ами да, но просто, бе, не знам очила. Е, за кво ти е този отдър, шо си виждам? Абе, слагам пречетене, слагам само слагам. Слагам пречетене. Еми, гледай го, Панчо се взира без. Панчо, колко диоптър? Аз ли? Да. Нямам, аз съм с хелиоматик тако. Само защитни. Само астигматизъм. Кажи. Не астигматични, хелиоматик. Е, не ги разбирам. Пропусна кодера, нали, граби ми съм гръб, нямам вир и дори съм дигнала и за карта да се... Ама ви сега, не може ми, за... А защо не имате мир? Един нема мир, че има един диоптър. Тя нема мир, че са излагали там за GSM-а. Абе, имайте мир, бе, хора. Ама имайте мир. Имайте мир. Мир ви давам. Моя мир ви давам. Да се не спущава сърцето ви. Аз давам не както света дава. Да се не спущава сърцето ви. Вземете моето иго. Което е леко иго. Ама знаете ли защо? Защото съм кротък и смирен. Ами затова игото ви ще бъде леко, ако сте кротки и смирени. Ако сте навирени глави и искате да си наложите волята, ами няма да имате мир. Трябва да се смириме, да бъдем кротки и тогава мира, колко искаш мир. А горделивият човек е като какво? Развълнувано море.
Горделивият човек е като развълновано море. И той не може да има мир. И това море изхвърля тиня и кал. И така, смирете се пред Господа и Той ще ви въздигне и ще ви освободи. Ще ви освободи. Но сега, на един GSM, сестро, там някакви пари може да загубиш. Ама, я си направи сметка, дали пък некъде ти не си направила така, че или си дала оброк да дадеш нещо, па не си го дала, или си вземала несправедливо от някъде, защото аз казвам, че съм взимал несправедливи пари. Мотая се по цел ден, крия се там и се криеме някъде, когато работехме, а надницата си върви. Нали така ли беше? Они ни лъжат, че ще ни плащат, па ние, че ги лъжеме, че ще им работим. И ето до там я докарахме България. Ама хората не са така. Бех в Германия и видех как работят. Възрастни хора. Викам, ей, чакайте ме, вие ще ни уморите тук. И кой е това? Нема почивка. Подпре се некои, там един мой колега се подпрел. Проблем ли имаш? Не, не имам проблем. И тогава що да работим? И как бе, не моля се подпра. Ма немаш и се подпираш, като свърши работното време. Разбрахте ли ми? Да. Затова губиме нещо. Е сега тия, кой беше писал за поглъщателите тук. Ами поглъщатели има. Защо? Ами защото и ние сме били поглъщатели и сме взимали неща, които не сме ги заслужили. И затова, Господи, милост! Но тия грабители сега ще се молиме, защото Господ е допуснал. Ако този народ застане пред Бога както треба и викне към Бога, никакви грабители няма да има в България. Но ние казваме, ние ще оправим работата. Благодарение на тия двете, нали, ще оправим работата. Ще оправите, ама не става, защото напразно зида зидаря, ако Господ не изгради къщата, напразно се зида. Добре, но ние ще се молим за тия хора, за всички нужди. Ако има друга нужда последно, кажете. Може ли да отново да кажа нещо? Искам да ви кажа за концерта ми. Той е на 25-ти, т.е. на другия петък. Другия петък. Гайте в читалище Красна Поляна. Да, другия петък, запомнете. Да слушайте моя концерт. От 6 часа вечерта. От 6 часа вечерта, петък. Добре. Тони, остани малко. После да поговорим. Добре. Има ли друг? Остава. Още има. Тодор. За България да се молиме. В неделя сега ето мина, след понеделник в Югозапад на България да се стояли купирски или нещо подобна дума. Югозапад. А на другия ден става земетресение на Озе. Всеки да прецени, нали? Дали е случайно? Ами вижте какво, сега тия гей паради и тия говорихме, кой ги организира. Началника на бездната. За моя съпруг да се помолим, има здравословни проблеми. Здравословни? Да, кръста го боли, кръмото нещо, кръмоколото. После да излезе напред, после да се помоли. А няма осигуровки, не може да ходи на лекар. И е много отчаян. Отдели, като идва ми за църква, ми каза нещо, което... Няма да се отчаива, минава през изпитание. Той ми каза, че Господ помага на несправедливите, а не на... Оттам е проблема. Да. Еми, обвиняваме Бога, ама не е така. Не е така. Колко пъти, 100 пъти съм повтарял тук тая. Всички съдби Господни са истински и без изключение справедливи. И без изключение справедливи. Аз съм скачал и съм ритал срещу това, че някой ме е хулил или ме е ударил или нещо друго. Ама като съм се размислил и се върна назад, си казвам, заслужавах си го. Заслужавах си го, защото съм му дал повод. Така че внимавайте, защото по този начин оскърбявате Бога. Бог помага на богатите.
Ама вие не знаеме какво става и в домовете на богатите, ама ние с Димчо знаем. Знаеме какво става в домовете на богатите. Знаете какъв ад има в домове на богати хора? Какъв ад? Децата им в ужасно състояние. Децата им убити. Децата им в, да не говоря в какво състояние. А хората отстрани казват, това се води с джип, това се мерцедес, а по-натам, оня, не знам какво са. Нали, един пример ще ви дам, нали, само че не помня как беше, дали имаше 3 апартамента и 10 къщи или обратно? 5 къщи и 3 апартамента. 5 къщи и 3 апартамента, 4 стайни, по 200 квадрата. Негови собствени, на 25 годишен младеж. Изгориха го жив. Идите, питайте тия родители как се чувстват. Богаташи. Богаташи. И сега ние ще си отмъщаваме. И какво като си отмъщите? Какво ще стане като си отмъщите? Ще направите други човечи нещастни. Други човечи нещастни. Мислиме, че са щастливи. Нали? През седмица дойде един младеж при мен и иска да отида при някакъв човек, нали, българин, който е убил 600 души. Много е богат. Много е богат. И в личен бобой, аз предполагам, че този човек е снайперист сигурно, е ликвидирал 26 души в личен бобой. Предполагам, че е снайперист. Обаче сега е нещастен. Изоставен от всички, отвърлен от държавата и никой не му дава пари, защото е служил и на друга държава. И го питайте, като е богат, дали е щастлив. Няма щастие извън Бога, разберете го. Няма. Опитали са го много хора и са се върнали обратно и казват, това е истина. При Бога. А така, да, тогава ние роптаеме, нали, като казваме Бог, все едно Бог е несправедлив, той дава на богатите. Но богатите, някои от богатите си взимат. Те крадат. Е, ги, какво говорим? Прат всеки път. Грабители. Грабители. Надписва сметки, надписани на хората сметки, да какво е това? И кражба. И грабители. И какво стана с това Валя Топлото? Поснах. Хайде да не говорим и за една наша сестра. Една наша сестра в Самоко. Започна да проповядва, да учи вероучение децата. Тя е учителка по музика. Когато дойде СДС-то, тя почна да учи децата на вероучение. Децата се събраха, почна да ги учи. Един обаче син на атеисти я изрита в крака, както си върви. Сектанко, ти ли ще говориш на хората за Бога? Качи се на мотора, катастрофира и му отрезаха тоя крак, дето е изрита. И след това тази наша сестра я застреляха в това. В двора на училището. И убийца го послаха, като казаха, че той нещо не е добре. Е, какво е това? Ама ние искаме да оправим този свет. Ами няма да го оправим. Няма да го оправим. И сега на този убиец, утре като му се роди дете, нещастно или нещо друго, ще пита откъде на къде. Ми Бог не е справедлив. Напротив, Бог е справедлив. Много е справедлив. Много е справедлив. Така че да не роптаеме. Лесно ми е на мене, нали? Сама душа, сама гуша, ни дете, ни коте, нямам проблеми. Нямам проблеми и много лесно мога да мина с една глава лук и даже ми е много по-сладко, когато си хапвам такава храна. Вегетарианска. Вегетарианска. Много ми е сладко. Аз не съм само, аз нямам проблеми. Ми това сме. И какво да кажем си? Ама не се ли чувства самотен? Бе, какво самотен? Какво самотен? Те не ми дават мира по телефона. Трябва да се изключвам телефоните. И брат Пламен, Бог да го благослови, отварям сутринта да видя.
в 11 и колко си ми звънел. Там некъде. Ами това е положение. 11, 12, зър, 7 сутринта, извинявай, зър. На Бог да ги благослови. Не може, не може, трябва каквото става около нас да не се притесняваме, защото ако летвата ни е висока, тогава става трудно. И сега дразнат ме тия сестри, всека сутрин се обаждат, дъщеря ми има изпит. Поеди какво си, ами стига с тия изпити ми да върви дъщеря ти да се явява. Ама няма да го вземе. На другия ден я питам, взема ли изпита? Ами си отличен, със 6. Не може да искаме от Бога, детето ти не си е научило урока и да си вземе изпита със 6. И утре това ще бъдат бъдещи лекари, аптекари, инженери, които с пълно отличие нищо не знаят. И какво ще стане тогава? Господ се съгласи ли на такива? Не. Ми няма да се съгласи, ми да чете, да учи и ще вземе изпит. Добре, да се изправим. Господи, слава да бъде името ти, благодариме ти, благодариме ти, царю на царете и Господ на господарите, благодариме ти, Творецо и Господарю на Вселената, че чуваш нашите молитви. Ние идваме при Теб в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Погледни на нас през жертвата на Своя Син и приеми ни и помилвай ни. Помилвай ни, Баща Небесен, защото имаме нужда от Твоята милост, имаме нужда и от Твоите благословения. Помилвай ни и благослови ни, такива каквито сме. Имаме нужда от благословение на духа, на душата и тялото, но имаме нужда и от материални благословения. Ти чуваш, Господи, че има хора, които са притеснени, има хора, които са безработни и искат да работят, Господи. Смили се за тия човеци, за Ели. Помогни и да си намери работа. Молим и ти за този брат, който е без работа. Молим и те, Господи, за Русица, молим и те за Наташа, за всички тия, които са без работа. Молим и те, промисли, Господи, промисли, мъдрост дай на нашите управници. Господи, да отпуснат нещата така, че да има човеци, които да проявят инициатива, да дойдат България и чужденци, да се отворят работни места. И хората искат да работят, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти за всичко Ти. Благодариме и най-вече за Твой единороден и възлюблен Син, който Ти го изпрати да се роди тук от жена, да страда, да бъде мъчен, да бъде бит, да бъде разпънат на кръста и да умре за моите грехове и за нашите грехове, неправди и беззакония. Исусе Христе, Сине Божий, благодариме Ти, благодариме Ти, нямаме си представа какво представлява Твоята любов, Отче Святи, но ние Те молиме частица от Твоята Божествена любов да дойде в нашата сърца. Изпълни сърцата ни Своята любов към всички Твои чада, към всички Твои творения. Господи, помогни ни Твоята любов да живее в сърцата ни, да бъде в мислите ни, да бъде в поведението ни, Господи, за да бъде нашия живот угоден пред Тебе. Помилвай ни, благослови ни. Ето, тук има бележки, които са поставени и Ти ги знаеш преди да бъдат написани. И ние Те молиме, разреши проблемите на тия брата и сестри. Ние Те молиме, Господи, и за тези синове и дъщери, които стоят далеч от Тебе, особено които са в по-тежко състояние, по-бързо им на помощ. Молиме Те за Марко да го срещнеш, да му говориш на сън в нощно видение и да го върнеш обратно. Господи, молиме Те за Диляна. Срещни я, Господи, изобличи я, разкрий се, покажи къде пътува, ако не се върне обратно при Тебе, Господи. Сине Давидов, молиме Те за Николай. Помилвай, Николай, освободи го от този хазарт.
Освободи и сърцето на Страстоянка заради това, че са излагали. Молиме те, Господи, и за сестра Елка, освободи от този дявол, който е лъжи за това сега един диоптър. Моля те и цари окото й да се махне този диоптър, да може да вижда и да чете без очила. Ти си мощен и силен, аз съм свидетел. Ти цари Сашка, Господи, от Самоков, сляпа в резултат на заболяване от диабет, беше ослепяла и нищо не виждаше. И ти я изцери, и тя виждаше, и слава Тебе, Господи, та един диоптър, какво е за Тебе да я изцериш? И тя да не се притеснява и лукавя да не я разиграва с този диоптър. Господи, помилвай сестра Здравка, ето благодари ми ти миналия път, я нямаше сега между нас, изцери и помилвай я. Моли ми ти за Георги, изцери го, Господи. Моли ми ти тук за един Антон, който е болен от рак, изгори раковите образование. Смени се за този човек, Господи, помилвай го. Мило за Марин във Варна, изцери го и помилвай го, Господи, смени се за тия тежко болни човеци. Моли ми ти за Тошка, Господи. Смили се на тази жена, помилвай я, изцери я, изгори раковите образование в белия дроб. Моля те, стопи образованията на лукавия. Молиме те, Господи, пази я и при леченията да не бъде увредена. Пази Георги при леченията и химиотерапия, ако правят, да не бъде увредено тялото му. Смили се, Господи, за сестра Елия, изцери и премахни осложненията и заболяването на щитовидната жлеза. Молиме те, Господи, за Криси, за Кристина, Господи, изцери щитовидната жлеза, премахни главоболието, освободи от това главоболие и това страдание, да настане мир в този дом. Молим те, Господи, за Нора, ето тя каза, че има някакъв проблем, който иска да се отърве от него. Помогни, Господи, ти знаеш проблема, ние не го знаем, но ти го знаеш. Господи, освободи от този проблем да бъде спокойна и свободна. Също те молиме и за нея, и за Димчо, и за Евгений. Господи, ето твоите чуда и други ми се оплакват, че са подложени, Господи, на атаки в работата. Правят им номера невярващите, присмиват им се, заяждат се с тях. Моля те, пази чудата си по работните места и разпръсни тия нечестивци, които ги дразнат, тия дразнители, Господи, моля те да ги защитиш и опазиш, но и давай им на тях, на всички брати и сестри, твоя мир, Господи, когато ги дразнат, да пеят и да славят името ти, и защищавай и пази ги по работните места, слава да бъде името ти, благодари ми ти. Благодари ми ти, Господи, и те молим и опази народа ни от тия грабители, които надписват сметки за парно и за други неща. Търсят начин да се обогатяват и да трупат пари, без да знаят, че трупат жар на главите си. Господи, помилвай народа ни. Молим ти за нашите управници. Мъдрост им дай, Господи, да се опомнят. Господи, не допускай да се строи тоя тая атомна централа, да не би лукавия да предизвика някакъв взрив тук в България да ни изтреби. Защити страната ни и народа ни. Молиме ти, издигни ни, мъдри управници, Господи, хора с чисти ръце и сте порочни сърца. Издигни ги, ето, разговарях в автобуса с една жена. Защо Бог не издигне такива човеки с чисти ръце, с непорочни сърца, ама тие, които са с чисти ръце, те не се боричкат за власт. Ние те молиме, Господи, ти да ги издигнеш, ти да издигнеш такива човеки. Също така и в църквите, Господи. Молиме те, помогни ни да не се хапеме, да не се думбаме, да не се клеветиме ни други. Но едни за други да се молиме и едни за други да се защищаваме и да си помагаме с мир и любов, защото съм сигурен, че това е Твоята воля. Помилвай ни и благослови ни. Молиме те за това събрание в тая църква, на това място. Господи, опази ни от антихристи, от зложелатели.
Също те молим и за утрешното събрание на това място. Благослови братята и сестрите и не само тука, но по всички църкви в България и целия свят. Господи, ти си обещал, че последно време ще изливаш духа си на всяка твар, а сега е последно време. И ние те молим, изливай духа си върху нас, изливай духа си върху християните по целия свят. Слава да бъде на името ти! Алилуя, слава тебе, Господи! Слава да бъде на името ти! Изливай духа си, царявай ни духом и тялом! Господи, помилвай ни! Душе святи, действай със сила на това място, развързвай, освобождавай и царявай! И цари сестра Нева, Господи! Помилвай я, прости греховете и цари тялото и душата й! Слава тебе! Душе святи, със силата на изцелението, развързвай, освобождавай насилваните от дявола. Тие, които са в някакви смущения, развързвай ги, разчупай всяко проклятие, разчупай клетви заклинания, разчупай, унищожавай магиосничества. Господи, слава тебе! Милост, Господи! Молиме ти, Душе святи, със силата на изцелението, и царявай главоболия, и царявай синузити, и царявай очи, премахвай астигматизми, премахвай, Господи, възпаление на гърла, на трахей, на хранопроводи, на панкреаси, на стомаси, премахвай колити, гастрити. Молим и ти, царявай бъбреци, добавяй камъни и песъци и свърляй ги от отделителната система. И царявай простатни жлези, и царявай, Господи, всякакви други жлези с вътрешна секреция. И царявай, Господи, молим и ти, Господи, за уния, които страдат от артрит и казват лекарите, не можем да те изцериме. Но ти можеш, аз съм свидетел на такива и царени човеци, затова те моля. И царявай артрити, и царявай кости, и царявай стави, и царявай кожни заболявания, и царявай черни дробове, и царявай далаци. Господи, слава тебе, алилуя! Моля те, стопявай тумори, стопявай раци. Господи, развързвай, освобождавай болни от диабет. Духове на диабет, в името на Господ Исус Христос, връзваме ви и ви заповядваме да напуснете телата на нашите брати и сестри, вън от телата им, вън от кръвоносната система, вън от панкреаса, напускайте телата им, духове на диабет, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Господи на силите, благослави ни, пази домовете ни от магьосници, от гадатели. Ето чуваме, Господи, че обикалят къщите на християните, заливат вратите, заливат и вършат гнусоти. Ние те молиме тия човеци да ги разкриеш, да ги изобличиш и да върнеш магиите на главите им, за да се покаят и да дойдат до покаяне и да бъдат спасени душите им. Слава да бъде на името ти! Господи, слава Тебе, алилуя! С каквато мерка мерят магьосниците, моля Те със същата мерка да им отмериш. Слава Тебе, това е Твое Слово. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Благословено да бъде името Ти, Господи на силите, слава Тебе! Благослови ни, помилвай ни, с нас остани и в нас остани, Господи! Молим Те за всяка нужда тук представена с вдигане на ръце, устно или писменно и записана. Молиме те, Господи, до една всички нужди, разгледай ги и отговори според Твоята върховна воля. Молиме те за това момченце, което е с висока температура. И цари, премахни температурата, свали температурата. Господи, някога моята леля беше 41 градуса температура и докато отидах да извикам бърза помощ, се молих по пътя и когато се върнах, температурата беше 36 и 8 и когато дойде
бърза помощ, казвам, да не мислите, че съм ви излъгал. Те казват, вярваме ти, радваме се, че тя е здрава. Слава да бъде името ти, Господи! Благодариме ти! Ти си мощен да свалиш температурата на ония, които са с възпалени гърла, с повишена температура. Свали температурата! Молиме ти с ония, които има възпаление на кръвоносни съдове. Свали температурата! Нормализирай, Господи, плеболи и други заболявания на сърцето, на кръвоносната система. Изцерявай, Господи, изцерявай сърца, изцерявай бели дробове, изцерявай, Господи, на Тебе се надяваме. Слава да бъде името Ти, премахвай дископатии, коксартрози, изцерявай. Халилуя, изцерявай, Господи, слава да бъде името Ти. Господи, слава Тебе, молиме Те, ръководи ни и пази ни, Господи, бъди с нас, пази домовете ни от крадци и разбойници, пази домовете ни, Господи, от лукави човеци, моля Те, опази ни, опази църквата си, както си ни обещал, че портите адови няма да надделеят на църквата, да се посрамят всички богоборци, които воюват срещу Твоята църква и срещу Твоето Слово, слава Тебе! Също Те молиме, пази ни да не се отклониме нито наляво, нито надясно, измамени от някакво откровение или видение, уж от апостоли изпратено, уж от Святия Дух казано, на което противоречи на Словото Божие. Господи, мъдрост ни давай знание и разбиране да отсичаме и да отричаме всички такива фалшиви учения. Всеки вятър на лъжливо учение да си заминава и да не се докосва до нас и да не ни разклаща като Твой чада и Твой народ, но да стоим твърдо на канарата Христос, за да не се поклатим. Господи Исусе, молиме Ти сега, искаме, Отче Святи и Праведни, да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвежда изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нашите бесите и заради нашето спасение се резва от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и зарасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и с Духа Света Небесата, и с Емил ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството помеще има край. И от Духа Света, Господа, животворящия, който от Отца изволен, комуто се покланяме и го славим на равно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците,
на свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Казвайте, ако има идеи. Тази молитвата ти говореше за някакво семейство, някаква църква, сложение ли 10 години няма ли деца. Църква са разгрели и има ли две нови семейства. И тия двете нови семейства и един и други имат деца. И ти каза така, не знам защо е така. И в момента, когато каза, това чувам глас, който казва, за да страдам. Еми, който има деца, ще има много грижи. Четири деца, лесно ли? Не, понеже са се развели и са създали две нови семейства. Детето с температурата. Да, виждам някаква цепта, някакво оръжие. Мога да разбера дали е пистолет, дали е пушка, но виждам тук цепта и така, пред мен. Назад не виждам пушка, не е пистолет, но една цепта, така. Цеп. Дух, да. Ами нещо да не сте клели нещо. Бе. Не, не, самото дете ще пострада. Ще дадеш бой, ще пострада. Господ ще те накаже. Това се клети. Когато каза Господ изцелявай, изцелявай, виждам едно сито такова. Ето така се движи на нещо като съд. Ама не мога да разбера какво има вътре в ситото. Нещо като тесно, нещо като такова и се движи. Имаш и това отдолу е... Дявол ще ви пресе всички. Ще ви пресе през болести ще ви. Да. Ако не болести, през други изпитания. Да видим и дали ще роптави, дали ще мърморим. И когато брат Димитър Количев казваше тук, поставям ви под кръвта на Господ Исус Христос, виждам точно на дрехите едно разпятие с Господ, както при католическа църква. Господ така като скулптура и... Върху дрехи. Да, капе кръвта му. Наистина Господ го изпълва. Друг, Панчо, има. Имаш ли? Да. За Марко, виждам брат Петър, една лампа свети в тъмнината, една лампа на кой свети. Ма? За Марко. Така, свети. Свети лампа, да. Еми, майка му се моли. За Николай на сестра Цецка една муха гледа така. Дойде и си лази една муха. Еми, не знала му е муха в главата, че трябва да играе на тия игри. Трябва да я гони. Втори ли ми е? За Нора, виждам я така нещо обяснява и така с пръста сочи. Обаче гледам, че пръстите е изцапани. На ръката пръстите се изцапани. Така, но това, който я заплашва. Не, не знам. Нещо на ръката, говори, на ръката. Говори с към някой, аз не го виждам кой е, така му казва, обаче пръстите е изцапани. Аз не разбрах. Не ли те ли това, който... Не. Пръстите. Да. Пръстите на ръката са изцапани, нищо, че така ви. Значи там в... не се притеснавай, ама там в работата нещо да не нема, в капаните нещо, да са ти казали шефе, шефа там, абе я да туриме тук, да... Има ли такова? Има нещо. Сериозно? Да, има. Ето. Па нема да се съгласявате. Нема да се съгласявате. То не може... Кой беше? Николай ли работеше там на... Кебапчета. Преди години. Да, от три вика ще правиш четири. Ма как от четири? Те ги купуват и да ги продават. Еми от тук ще щипнеш, от тук и ще щипнеш. Ма нема да щипат, ей. Отказа се от тая работа. Нали учат ги по тия века? Това е кражба. Капарите нещо да го правят. Ами то пише в Библия. Кога ще... Господи, кога ще мине събота да оправим капарите? За да може да лъжеме народа. И като отидахме в Израел там, и една баба Клара, еврейка, вика, като се събрахме само евреи, и едни от България, едни от Румъния, едни от Русия, и си разправяме кои как сме лъгали българите в, там, в кантарите, в това, онова. И аз ги слушах, вика, а сега,
Какво сега? Кого ще лъжим, като сме само евреи? Кого ще лъжим, като се събрахме само евреи? Пише го пророците. Бог мрази неравни такива капани. Неравен кантар. Мрази го Господ. По-малко, по-малко. Така че оттам ти идват проблемите. Нема си съгласяваш. Ще им кажеш, добре, ама ще си мериш точно. И друго нещо. Може би, нали, премълчавай. Когато те питат, но той салам пресен ли е, мълчи. Ако не е пресен. Защото има ли такъв правдаваш да кажа, ами не е пресен. Той е баят, той е от Олиде. Има, казвам. Има и такива, казвам. Има някои хвърна. А има, тия на фурната също казва, тоя хлеб е хубав, ама е от два дена, ако искаш взимай. Така трябва. Една касерка му пита, пили ли е? Викам, за пили ми го дават. За пили ми го дават, пили ли е? Добре, ами вижте сега, трябва да се пазим от... Знам, че е много трудно. Навсекъде, не само в търговията, навсекъде е трудно. Навсекъде, а тия пътчетоводители да не говорим, че ги карат да правят двойно счетоводство. Кой е това? Лъжа. И лъжа. А ние не трябва да участваме в тия лъжи. Не може. Добре, по-натам. И за Нева... За Нева. Виждам една жена с такова пълто като нейното, не мога да кажа, че тя прилича малко на нея, но я виждам такава, странично я виждам, с бяла кърпа на главата и държи в ръката си един клон. Клон така... От дърво? Клон от дърво. Клон. Еми не знам какъв е този клон, това е някакъв родов клон там. Трябва да се моли за рода. За твоя род и за неговия род. Имаме. Дядо ми се самоуби на времето. От пая? Дядо ми се самоуби, казвам. А, ама той може да се е това да се отчупил този клон. Нали, той е отрезан. Ами отричи се от наследствено време. Господи не желая да имам нищо общо. Нали? Добре, казвай пак. За безработните се моли, виждам мъж, който управлява плук и разорава земята. Ели, нема сега, Ели нема да е добре там на село. Да, на село да ходим. И Нора не може да отиде добре. Тя не е безработна. Какво вижда? Символизира даване на работа. Еми... Хората да... и на, не е задължително на село само да урат земята, има и други дейности. Може да уре и в София тук нека. Ма София не, е претъпкана, бе, аз с удоволствие. Трябва може би безработните да работят на Божията нива, да разорават почвата. Как да я разорават? И като говорят за вярата за Бога, за да попадне Божието семе в душите. За очите на Ели виждам една връзка дървена, дървени пръчки, вързани с две черни коланчета, лежат върху една пейка. Какво е, не знам. Какво е това, не те разбрах? Дървени? Пръчки такива и бялкани. Така? Изчистени, светли, бели, такива... Просто сноп, като сноп стрели. Обаче, да не бина при резане на нещо коланчета. Да е попаднало в окото. Не. Не, по-скоро това са мисли, които са завързани. Което е върна трапче ли мисли, тя ги вързва. Така, за... ти се моли няколко пъти за щитовидна жлеза и други неща и накрая се моли главоболие и пак щитовидна жлеза. Виждам нощно небе, облачно и луната прозира от облаците. Спили, спили. Няма главоболие, но има хормон, който е много величен, над норми. Над норми. Да, и затова хипофизата... А това е на тази хипофиза? Мокрия си, да. Не ви сега, имаше... Аз имах уйна ми, страдаше. Но много се главоболие е проблемът нали, хипофизата. И сега, нали, Димков е дановист, обаче тя, Димков и каза да слага на главата квас,
Нали? Квас да си вземе от това и да наслага да обари такива сини сливи и да го измеша кваса и да го сложи отгоре на главата. И кога, като почнат да слагат тоя компресния, какво да го наречем, и всичко изчезва. Може и да е било тяло. За грабителите. Виждам един танк, който върви. Еми рано ли късно за грабителите ще има възмезди? Като се моли за управници да се издигнат управници с чисти ръце и непорочни сърца, чувам следното. Аз съм вашия управник. Явно Бог говори. Така. Пак се моли за изцеление на различни болести. Виждам диригент, който дирижира оркестър. Така. За духове на диабет, други видове болести, катюши стрелят. Просто се вижда как нарядите от... излитат. Пак се моли за различни болести и ми идва следната мисъл. Погрижете се за себе си, защото болестите идват от немърливост обикновено. Духовна или физическа. Или преумора. Така и за дрехите, като се моли, накрая вече на молитвата виждам един скиор, който се спуска по наклон. Ами тия, които също са се разболяли, са се съблазнили някои от хората, затова се разболяли. А това да се погрижим за себе си, означава да се грижим за Божия храм. Нашето тяло е храм на Бога. И не може да го занемаряват. Стояли сме, работили сме по 10, сега младежите са, ние 10 часа работим, 12 часа, 16 часа. Евгений, толкова ли работи? Аз ли? Ти. По-малко работа, но... Не, по-рано, когато бехте... Ама то се отразява. Бог е дал 8 часа работа, 8 почивки за сън и 8 почивки, в тази почивка 8, да дадеме поне 1 час за Бог. От 24 часа 1 час да даваме за Бога и ще видите, че ще бъдем здрави. А ние му отделяме 5 минути, 10 минути и тогава, нали, не става. Добре. Благодаря на Бога, че пази семейството ми и мене. Благодаря. Добре. Друг, някой, да има някой. Аз искам благодаря на Бога, че е чул моята молитва за едно семейство младо. Дълго време не можеха да... Жената да забремене и да има. И сега това стана и аз много... Тя е бременна или дете има? Бременна е. Бременна е жената и... Добре. Слава на Бога. Господ път. Няколко месеца тук е в църквата и сега съм много доволна, че Бог е отговорил на молитвата. Добре. Някой друг, ако има нещо. Сега, казахме всички представени нужди Господ. Сега, защото казва, ти не се моли за мене. Ти не се моли за моята нужда. Абе, Господ ги чува. Нали, сестра Цецка, сега ти паза, Тони не се помоли. Ами, що ме предложен Тони, Господ знае. Също и за Надежда и другите, не може едно по едно всички да ги кажат. Добре, алилуя! Hallelujah.
благодата на Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, пообщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквата Христова на това място, в този град, в цялата ни страна и в целия свят, от сега и до века. Амин.